Слава да бъде на името Ти, Господи, благодарим Ти, че ни събираш и в днешния следобед. Преди да дойдем и ние, Ти си тук, Ти ни чакаш да се съберем в Твоето име, за да ни помилваш, да ни простиш, да ни благословиш. Ние сме дошли и с нужди за наши роднини, близки. Молим Ти да чуеш молитвите ни за тези болни хора, за измъчени хора, за насилвани от лукавия. За различни нужди и проблеми. Бъди милостив към нас, грешните, и помилвай ни, Господи, каквото се грешихме през изминалата седмица с думи, мисли и дела, волно и неволно, помилвай ни, прости греховете ни, очисти ни от всяка неправда. Бъди милостив към нас, Господи, помилвай ни. Смили се и за уния, които са отеснени, които са атакувани от лукавия, които са болни по болнични легла и по болниците. Бъди милостив към тях, Господи. Молим Ти за уния, които се притесняват и се страхуват да дойдат на църква. Господи, освободи ги от притеснението, освободи ги от страховете, да се доверят на Тебе. Ти си силен и мощен да ги развържеш и освободиш от всекакъв страх. Моля Те, Господи, да благословиш това наше събрание, да ни подариш благодат за хваление, за поклонение, благодат за четене, за молитва, за слушане и за изпълнение на Твоето Слово, защото си казал, че не говорителите и слушателите, но изпълнителите на Словото Ти ще влезнат в Небесното Царство. Помогни ни да бъдеме от изпълнителите на Словото Ти. Молиме Ти за всички тия люди, за които и друг път сме ги представили. Смили се за тях, помилвай ги, Ти ги познаваш по-отделно по име. Развържи ги, освободи ги, върни ги по домовете, върни ги при родители, върни ги в църквата, върни ги при себе си. Господи, спаси домовете ни, спаси страната ни, благослови страната ни. Където трябва дъжд, давай дъжд, където трябва слънце, слънце. Нека бъде Твоята воля, опази България от катастрофални бедствия. Алелуя! Молиме Те, Господи, смамри бесовете по магистралите и шосетата. И опази невинни хора да не гинат по пътищата от пияни и дрогирани шофьори. Слава да бъде името Ти, благослови управниците, вразумявай ги, давай мъдрост как да ръководят страната, за да бъде добре на всички. Понеже е писано Твоето Слово, че при мъдър цар целият народ благоденства, при глупави управници народа страда. Затова не ни наказва и с глупави управници, но ни благослови с мъдри управници. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те за ония, които разнасят благовестието, за благовестителите, за проповедници, свещеници и всички ония Твои служители, дякони. Господи, благославяй ги, сили им давай, укрепай силите им, здраве им давай, Господи, за да разпръсват светлината всред нашия народ и тъмнината да се разпръсне от България и да настане време на благоденствие и благословение върху всички наши сънародници. Слава да бъде на името Ти, поклон на святото Ти име, свято Тройце, един Бог в три лица. Амин! Пламене за повярване. Застрахуващите се да ходят на църква. Един човек в затворническа униформа. Затворен в? Облечен в затворническа униформа. Човек. Ами оплашали са ги? Сплашали? Няма да говорите. Сестра, кой номер песен беше? Кой номер? Загиващите по пътищата. Чакай, човече. За загиващите по пътищата. Никой не загива случайно. Един за слава, друг за осъждение. Друг за осъждение. Знаете, аз нещо имам. Изчакаме. За по магистрали, това е продължение. Една дуба чувам. Покаяние. Три народа не се кае, това е. Тияна шофьори, уния по Великден, 2500 души хванали, че са взимали наркотици. Какво значи?
може. Взема наркотик и закачва и... И за управниците. Сега ще те закрият грабителите. И така дума не е харесва с това, че он това казва. Сега ще се засилят. Закрият. Закрият. А, закрият грабители. И да има доле благоденствие в България. Идва този стих. Първо, това Господ Исус Христос говори. Това са Божии думи. Първо, търсете Неговото царство и Неговата правда. Всичко останало ще ви се прибави. 19 глава от Евангелието според Матея. Когато Исус свърши тия думи, тръгна от Галилея и дойде в пределите юдейски отвъд Йордан. Само да припомна какви беха думите му, че ако ние от сърце не простиме на човеците прегрешенията, им и нас няма да ни прости нашия небесен Отец. Това беха думите, с които той завърши. И така, когато Исус свърши тия думи, тръгна от Галилея и дойде в пределите юдейски отвъд Йордан. Подир му тръгнаха много тълпи народ и той ги цари там. И дойдоха при него фарисеите и изкушавайки го, думаха му, позволено ли е човек да напусне жена си по всяка причина. Той му отговори и рече, не сте ли чели, че она, който отначало ги сътвори мъж и жена, ги сътвори и каза, затова ще остави човек баща и майка, ще се прилепи до жена си и ще бъдат двамата една плът. Тъй, че те вече не са двама, а една плът. Проче, което Бог е съчетал човек да не разлъчва. Те му казват, защо тогава Мойсей заповяда да даде мъжът разводно писмо и да я напусне? Той му отговори, поради вашето жестокосърдече ви е позволил Моисей да напускате жените си, но отначало не беше тъй. Аз пък ви казвам, който напусне жена си, освен поради прелюбодеяние и се ожени за друга, той прелюбодейства. И който се ожени за напусната, прелюбодейства. Казват му неговите ученици, ако е такова задължението на човека към жената, няма полза да се жени. А той им рече, не всички възприемат тая дума, но ние, на които е дадено. Защото има скупци, родени тъй от майчина отроба, има и скупци, скупени от човеци, и има скупци, които сами са се скупили заради Царството Небесно. Който може да приеме, нека възприеме. Тогава доведоха при него деца, за да възложи ръцете им и да се помоли. Учениците пък им забраниха. Но Исус рече, оставете децата и не им пречете да дойдат при мене, защото на такива е Царството Небесно. И като възложи върху им ръце, отиде си оттам. И ето един момък се приближи и му рече, учителю благи, какво добро да сторя, за да имам живот вечен. А той му отговори, защо ме наричаш благ? Никой не е благ, освен един Бог. Но ако искаш да влезеш в живота вечен, пази заповедите. Казва му, кои? А Исус рече, не убивай, не прелюбодействай, не кради, не лъже свидетелства и почитай баща си и майка си, обичай ближния си, както себе си. Момъкът му каза, всичко това съм опазил от младени, какво още ми не достига? Исус му рече, ако искаш да бъдеш съвършен, иди продай имота си и раздай на сирома си и ще имаш съкровище на небето. Па дойди и върви след мене. Момъкът чу, като чу момъкът тая дума, отида си натъжен, защото имаше много имот. А Исус рече на учениците си, истина ми казвам, богат мъж ще влезе в Царството Небесно. Още ми казвам, по-лесно е камила да мине през сиглени уши, нежели богат да влезе в Царството Божие. Като чуха това, учениците му твърде много се чудеха и думаха, кой тогава може да спаси? А Исус като погледна речи, за човеците това е невъзможно,
ала за Бога всичко е възможно. Тогава Петър отговори и му рече, ето ние оставихме всичко и те последвахме. Какво проче ще стане с нас? А Исус им рече, истина ми казвам, вие, които ме последвате при пак и битието, през създаването на света при второто Христово пришествие, кога Син човечески седне на престола на славата си, ще седнете и вие на 12-те престола, като съдите 12-те Израилеви колена. И всеки, който остави къща, или брата, или сестри, или баща, или майка, или жена, или деца, или нива, заради моето име ще получи стократно и ще наследи живот вечен. А мнозина първи ще бъдат последни. И последните първи. Амин. Боже да се. В тази глава се разглежда един въпрос, който много често се задава. Нали ние сме под благодат? Нали закона е закован на кръста? Нали вече няма заповеди? Има ли заповеди? И така фарисеите обвиняваха Исус и сега продължават да го обвиняват, че той бил разрушил закона на Мойсей. Бил разрушил заповедите. И аз имах Царство му небесно един братовчет, който беше професор, и той твърдеше същото. Откъде го научил, не знам. Викам, нищо подобно. Исус подсили заповедите. Подсили заповедите. Една от тия заповедите е непрелюбодейство. Има ли? А тук какво казва той? Който напусне жена си, прави я да прелюбодейства. И не само това. Нали, писано е, не убивай, аз пък ви казвам, който мрази брата си е човекоубиец. Подсилва ли си заповедите? Ами подсилва се, остават си заповеди. Остават си заповеди. Мартин Лутер много се опасявал, понеже той проповядва, че спасението е само чрез вяра. И то е истина. Исус каза на учениците, тогава кой може да спаси, го попитаха. Никой. Това за човеци е невъзможно. Човек не може да се спаси. Сам не може. Необходим е какво? Спасител. Исус е единственият, настоящия и бъдещия спасител. Няма друг. Няма друг. Той е спасителя. Без него не можем да се спасим. Нали някой проповядва там Исус и сега от тук, там някой. Ето пак чувам и предната глава и тук. Дойдоха много хора и той ги цари. И фарисеите го темнат да го хванат в някоя дума, за да го обвиняват. Защо тогава Мойсей ми е разрешил да напускат жените, всеки да им даде разводно писмо? Поради вашето жестокосърдечие. По същия начин аз попитах епископ Антоний на времето, не той Антоний сегашния, но предишния, възрастния, защо църквата е наредила до 4 православната, до 4 пъти да се развеждат и да се женят, а при разрешение специално от митрополита може и 5 пъти. И отговора е, поради вашето жестоко сърдечие. Това е отговор. Защото се развеждате за това. За това е отговора. Но истината каква е? Всеки, който се ожени за напусната прелюбодейства. И всяка жена, която напусне мъжа си и се ожени за друг, ще бъде съдена като прелюбодейка. Освен ако искрено не се покае. Ако искрено не се покае, и който се ожени за напусната прелюбодейства, ще бъде съден като прелюбодейство.
Обаче спазва ли се това? Не се спазва. Има едно слово, което няма да го чуете в евангелските църкви, аз не съм го чул и няма и да го чуете. И то е това. Има скупци родени от майчина утроба, има скупци изкупени от човеци, има скупци, които сами себе си са скупили за Царството Небесно. Който може да приеме, нека приеме. Ако сте чули в евангелските църкви това да се чете, нека да обадете ми се. Защо? Защото партията нареди да няма монаси и монахини. Те изчислиха, ако монахините, защото е имало много монахини на времето, сега казват, че в Румъния чакат на опашка много младежи, много момичета искат да стават монахини. И бяха изчислили, че ако монахините започнат да раждат, българите ще ли сме да станем 10 милиона. Е, станахме ли 10 милиона? Ще станем 5 милиона. Защото това не зависи от монахините, ако почнат да раждат по 10 деца и оп, България стана на 5 милиона. Нема да стане. И затова аз съм чувал от брат Димитър Количев, аз съм ги оставил в ръцете на Бога, ако иска да се женат, ако иска да не се женат, това си е техен проблем. Това е техен проблем. Но по болните се проповядва да няма такива, да няма монаси, да няма монахини. Това е, не е правилно. А Исус каза, че е правилно. На кого да вярва? На партията, на пастирите или на Исус? А той казва, не на всеки е дадено. Не всеки може да го издържи това нещо, защото има три неща, за които са много сериозни изпитания за всеки човек. И аз чета една книга сега от някакъв американец. Между другото, той пише, че има три най-големи съблазни за проповедниците и за пастирите. Най-голямата съблазън е парите. Не случайно апостол Павел казва, че сребролюбието е корен на всякакви злини в евангелските, а в православната църква на всички злини. И те са съблазнявани да станат богати. Даже някои пастири в Америка съм чел, че казват, искаш ли да станеш милионер, ставай евангелски пастир. И ставаш милионер, нямаш проблем. Обаче ще си събудиш, макар че си пастир в лоното на богаташа. Къде беше лоното на богаташа? Сиромаха къде се събуди? В лоното на Авраам. А къде се събуди богаташа? В лоното. Знаете в какво лоно се събуди. И същите тия думи да сте ги чули, да сте ги чули от Бенихин, или от тази много известната, как се казваше, американка, Джойс Майер, защото онзи ден научих, че тя си има и собствен самолет, жената е много богата. Ама да сте я чули тя да ги цитира тия думи, по-лесно ще мине иглена през това камила през иглени уши, отколкото богаташ да влезе в небесното царство. Тя никога няма да ги каже. Бенихим никога няма да ги каже. Защо? Защото те вече са вързани от този демон на сребролюбие. Тук искам да ви кажа, човек може да е богат и да не е сребролюбив. Може да е сиромах и да е сребролюбив. Да си въобразява, че ако има пари, нали, на моите съседи на село им говоря нещо за вярата, за Бога, тъй, абе не ми дай акъл, бе, абе дай ми пари, бе. Викам, можеш ли всичко да си купиш пари? Мога. А ако се разболееш от рак, ще си купиш. Ще си купа, ще плата на много богати доктори от Америка, от някъде ще дойдат и ще ми цират. Няма да ти цират. Няма да стане. Няма да стане. И така най-големото изкушение са първо, парите. Знаете, има два примера в историята на България. Единият е св. Климент Охридски.
княз Борис, покръстителя свети княз Борис, праща един пратеник в Охрид да занесе на свети Климент Охридски една торба с жълтици, за да се разпространява Евангелието, нали, да създаде там мисионери и така нататък. И свети Климент кани царския вестител да се качат на една лодка. Качват се на лодката и отиват навътре в Охридското езеро. И той взима торбата с жълтиците и ги пуска вътре. И казва на прати, кажи на княз Борис, че жълтиците там в езерото ще мируват. Иначе ще създадат бъркоти. Там долу ще мируват. Същата история и със свети Иван Рилски. Цар Петър му праща един пратеник с пари, за да направи манастири и така нататък. Но той ги връща обратно. Той ги връща обратно. И сега и аз ми се иска да се нареда до свети Климент Охридски и до свети Иван Рилски. От Америка ми изпратиха една кредитна карта, с която мога да тегла пари от банките, колкото искам. И аз занесах кредитната карта на село, печката гореше и я пуснах печката изгоре. Мога да тегла. И като тегла, къде ще се вода? В лоното на богаташ. Там ще се вода. За тех, за аз наличата, Муди и други такива, които са им давали много пари. Те са правили мисионери. Обаче е много опасна тая дейност. И третата съблазън са сестрите. Милите сестри. Той пастир казва, той говори за Америка. Когато един проповедник е на амвона, това са негови думи, нас може да не ги споделя и вие да не ги споделяте, но той казва. Поне 20 жени има в църквата, които си мислят, че по някакъв начин трябва да го вкарат в леглото. Поне 20 жени, когато той проповядва, въобразяват си, не че те са виновни, а дявола ги кара. Кара ги да го съборят. И затова тия три съблазни трябва да стоим настрани. При мен са идвали такива годежари, Бог да ги помилва, те си преминаха някой от тях, да ме женят, но обикновено идваха да ме женят за разведени сестри. Тя е много добра, верно, мъжа и пияница, това, тя е вярваща, тя е това, но разведена. И аз съм им отговарял на някой от тях. Дори да е английската кралица, ако е разведена, няма да се оженя. Защо? Ами така казва Исус. Който се ожени за разведена, какъв става? Прелюбодеец. И трябва да бъде съден като прелюбодеец. Ама нали православната църква са разрешили до 5? Ма може да са разрешили и до 50. Всеки отговаря за себе си. Всеки ще отговаря за себе си. И за това, когато ме питат, може ли? Ами може, вие сте свободни, може да се ожените. Сега, обажда се една сестра, много държи да се, от къде беше, от едно село, детето ми страда от аутизъм. Сестро, вие кръстени ли сте с съпруга ви? Не. А венчани ли сте? Не. Еми, няма да стане и царението. Вие трябва да се венчаете. Е, да, ама ние не искаме да се женим. Не искате да се женим. Вижте докъде е стигнала работата. Че те не искат да се женят. Те искат да имат деца, да си живеят това, че да не се женят. И аз си спомням, имаше един епископ Николай, не той Николай Цял, който е от Пловдив,
И аз си спомням, че слизах по стълбите и той слизаше по стълбите и една го изпревари една жена и казва: «Дядо Николай, моля ти се бе, а сина ми е болен, помоли се за сина ми, Господ да го изцери». А той се обърна към нея и каза: «Сестро, сина ти вярва ли? На колко години? Еми на 18. Вярва ли? Не вярва. Кръстен ли е? Не. Няма да се моля, сестро». «Ама как ти? Няма да се моля». «Няма да се моля. Знаеш ли защо? Защото няма да стане. Той е отстранен от Божието семейство. Разберете го това. Не е ли кръстен, не вярва ли, не ни занимавайте. Губите ни времето с такива хора, няма да стане. Не вярва, не е кръстен, не приема Исус. Какво следва за него? Осъждение. Ама Бог е любов. Да, да, Бог е любов, но много често брат Димитър казва още нещо, че освен любов е огън. И когато дойде един грешник при него, той е огън, който гори греха и като гори греха, гори и грешник. Тогава кой може да се спаси? Исус отговаря: това за човека е невъзможно. Човек не може да спаси. И тук ще се върнем на едно твърдение на Мартин Лутер, защото много хора, аз съм слушал, че Мартин Лутер проповедва никакви дела, само вяра. Спасявате само с вяра. Това не е вярно. Четете книгата на Мартин Лютер и ще видите, че не е така. Аз съм го чувал отдавна. Ние се спасяваме само чрез вяра и чрез кръвта на Исус. Това ни спасява. Но ако нашите дела, след като твърдим, че сме спасени, са нечестиви и нарушаваме Божията заповед, ние не сме спасени. Това не, ние не сме между спасените. И затова Мартин Лютер нарича, разделя християните на легалисти и антиномианци. Легалистите са тия, които казват, че ще се спасат с добри дела. И тук този младеж попита точно това Исус: какво добро дело да направя, за да се спасят? Това са хората, които мислят, че ще направят много добри дела. Ще построи манастир, мост, нали, ще даде пари за църквата. Ние знаем сега, че в Правец някакъв бизнесмен е дал да се построи църквата и той си мисли, този бизнесмен, че като е направил църква в Правец, вече си е осигурил място в небето. Ако не се покая, няма да влезе. Е, това са легалисти, които си мислят, че с добрите си дела ще впечатлят Бога и той е задължен да отвори вратата за рая. А то няма да стане. То няма да стане. Другите, Мартин Лутер ги нарича антиномианци. Антиномианците са пак тия, които анти значи против, а номо значи закон. Които почват да проповядват не само, че няма да спасим чрез добри дела, но са наежени и против добрите дела. Настройват се и казват: какви добри дела? Аз се уповавам на Римляните 8.1. Сега няма никакво осъждение за ония, които са в Христа Исус. Така ли? Така е, ама това е половината стих. А другата половина казва: които живеят по дух, а не по плът. Които живеят по плът, има осъждение. Има осъждение. И затова тия две групи, легалисти и антиномианци, Мартин Лутер ги изобличава едните и другите. Не може ти, след като си омит кръвта на Исус, да вървиш след това и да нарушаваш Божите заповеди. Нарушаваш ли ги и ти не си умит? Какво представлява? Аз съм спасен по благодат. Какво представлява благодата? Благодата е сила да ни дава да се справяме с греха. Това значи благодат. Бог ти дава благодат, дава ти сила да се справиш с греха. А не да живееш в греха и да лъжеш: аз съм спасен по благодат.
и да лежиш в калтави, аз съм спасен по благодат. Не си спасен така. Спасен си по благодат, ако си оставил греха. Ако до вчера си крал и спреш да крадеш, оставил си греха. Сега искам да ви кажа, не ми се сърдете, но идват хора, сега прочетах една книга от неко, не Бозов, а нещо такова беше Любомир, за Святия Дух. И този пастир пише една лъжа. Бог е Словото, а той пише долу. Това не е вярно. Трябваше да ви я донеса, да ви я покажа. Това вика не е вярно. И продължава натам и обяснява. В небето няма да има Слово. В небето ще има хваление. Ще хвалиме Бога и ще му се покланя. Свят, свят, Господ, Бог, Савот. Е, добре, тая дума свят, свят, не е ли Слово, бе, човек? Не е ли Слово? Ще има хваление. Така че най-важното е да сме в хвалението, да хвалиме Бога. И аз ви казвам една истина сега, че от ново поколение и от Благавес и от на тоя Бакалов идваха при нас хора все от хвалението, които са нападнати от нечисти духове. А те са от хвалението. Нали? Да не ми се сърди майката на Цони. Защото той е барабанист, там е участвал на Максим. Какъв беше там? Църквата в хвалението. Искам на тия, които рекламират хвалението, да им припомня, че ръководител на хвалението в небето е бил Сатанаил. Той е най-добрият специалист по хвалението. И така, че както си седите в хвалението, така може да събудите в ада. Защото тая сестра, която дойде от ново поколение, Димчо е малко по-прак и слава Богу, че е такъв, я попита, сестро, ти участваш в хвалението ново поколение. Много хубаво. Ама спал ли си със семейен мъж? Еми да, ако не бех аз, той щеше да си намери друга. Значи жената се е жертвала за другата да я спаси. Ами ти си под проклятие. И неговата жена, ако те е проклела, ти си под проклятие. Какво хваление? Ама аз участвам в хваление. И какво като участваш? Какво като участваш? Ама нали закона е закован на кръста? Къде е закован на кръста? Къде е закован? Кой закон? Моралният закон ли е закован? Закован е моралният закон на кръста и ние може сега да крадеме, да лъжеме, да блудстваме, да преводействаме, да убиваме и сме спасени по благодат. Да, небето ще има блудници, убийци, прелюбодейци, крадци, разбойници, но бивши. Бивши. Не настоящи. Настоящите ще се будат, дето не трябва. И така на Джойс Майер и на Бени Хим им препоръчвам да си напишат на самолетите. По-лесно Камила ще мине през сиглени уши, отколкото богаташ да влезе в небесното царство. Нека си ги напишат и да пътуват по целия свят с самолетите. И да видим дали го вярват. Дали го вярват? Може ли хората да бъдат богати и да бъдат благодарни? Разбира се. Разбира се, но сърцето им да не бъде там. И да си направят съкровища. Ето като той е човек. Той е младеж. Какво каза? Какво добро? И той, легалист, ще направя добро и горе съм в небето. Ама Исус казва, който добро, нали каза, че направи добро? Исус му каза, направи това добро, продай си имота, раздай на сиромасите, ще има съкровища на небето. Но и ще ще прави добро. Ама той иска да направи едно добро, да направи един параклис, нали? И там да му се пише името Титур и да си осигури място в небето. Ама няма да стане. Пази заповеди. Кои? Нали Исус е против заповеди? Кои? Ето пише кои.
любимай, не прелюбодействай, не кради, не лъже свидетелствай. Почитай баща си и майка си, обичай ближния си както себе си. Момъкът каза, всичко това съм опазил от младини. Беше ли го опазил? Не беше опазил трета заповед, не си прави идол. А богатството му беше станало идол. Така че можеш да бъдеш богат, ама това да не ти бъде идол. Нали, аз съм изказал това пример. Имаше един брат на Бачо Киро, идваше, Петър се казваше, той живееше на княз Борис. Там има католическа църква и той там живееше близо до католическата църква. И оттам идваше един човек в дрипи, посред зима, с един лоден, по-старите може да знаете, лоден беше едно такова от таканов парцали, нали, едно такова дълго като шлифер, разкъсан тук без ризата му, тук петите му се виждат отдолу, скъсани обувки. И ние отиваме на вратата, го виждаме и там брат Цецо, царство му небесно, Цецко Траяно, вика. Абе човек, искаш ли да отидеме сега в Сум да ти купим едни обувки, едни чорапи, една риза, да се облечеш, една фанела, ти че умреш, то тук мръзнеш на вратата. Вие, вика, имате ли акъл, бе? Вие имате ли акъл, бе? Кой ще ми даде нещо, ако вие ме обувете и ме облечете? Ма кой ще ми даде нещо, ако ме обувете и ме облечете? И какво да правиш такъв човек? И този човек почина. Живееше сам. И брат Петър му носеше, нали, сиромах човек, нали, носи му нещо, ядене, закуска, каквото има той, разделя го с сиромаха, както е казал Господ. Обаче го намира починал. Обаче да се в милицията, идват двама милиционери, в една стаичка живееше там и почват да описват, нали, всичко описват, един списък и се навеждат под кревата едно подцинковано толкова голямо корито. Пълно с монети и древни пари. Пълно! Сиромах ли е този човек? Много голям сиромах. Трупал, събирал и слагал там в корито. И милиционера казал на брат Петър, абе човек, бе, защо не надникна първо под кревата да вземеш това корито? Сега трябва да ги броя тук, да ги описвам една по една. Защо не погледна, бе, човек? Какъв е този човек? Беден, сребролюбив. Какъв е? Какъв е? Той си мисли, че е богаташ. Натрупал е едно корито с пари. Затова човек може да е беден и да е скъперник, може да е богат и да е щедър и да си направи съкровище на небето и да остави богатствата и да тръгне с Исус. И ние ще видим по-натам, като разглеждаме Евангелията, че можеше да се спаси богат човек. И този богат човек е Захей, един митничар. Какво направи Захей? Каквото съм вземал несправедливо, връщам. Четирикратно според закона. Ако откраднеш една овца, трябва да върнеш четири. Ако си откраднал вол, пет вола. Ако си откранал една кола, трябва да върне 4 коли на оне, дето си му откранал колата. И като ги върнеш, влизаш в небесното царство. И половината от имота раздавам на сиромасите. И вижте какво каза Исус. Не се спаси само Захей. Днес стана спасението на тоя дом. Целият дом се спаси. Защото Захей искрено се покая. Това е искреното покаяние. А не, аз съм умит в кръвта и правиш далавери.
крадеш, лъжеш, лъже свидетелстваш и казваш, ами аз съм под благодат. Не ме разбирайте криво, че аз съм против благодата. Аз съм за благодата, но да отвърля закона означава, че каква ти е тая твоя благодат, дето отвърля закона. Аз съм под благодат, може да блудствам. Аз съм под благодат, може да прелюбодействам. Аз съм под благодат, може да крада. Може да крада. Наши братя, аз съм и казвал това пример, умира от рак, от Перник. Брат от 50-ната църква, болен от рак. С брат Томи Караколев отидахме и брат Томи казва, бе, брат Петър, казва ми се, това брат много е краднал, бе, много е крал. Ма на мене ми указа на ухото. Да викам, че му кажеш, именно ми е удобно. Защо да и те е удобно, бе? Викам, брате, бе, много си краднал, бе. Той вика, кой? Аз? Една и главна съм откранал от чек, от никой. А жена му вика, абе, я не лъжи хората, бе. С домакина вика на тейка десето, с една товарителница изкарвахте по 3-4 камиона жито, продавате и си делихте парите. Той вика, ми да, ма то тейка десето си и е наше. Така и сега. Ами те, ми да, той завода е наш, може да си крадне. Ами да, това там, нали, гората е наша, ние може да я осечем и да я продадеме, тая гората е наша. Какво правите? Крадете и после е олеле. Ами този човек, нали, е под благодат. Молиме се за един брат от Горно Камарци. И аз чувам, болен е, защото е крал. Крал е. Не се краже нищо. Какво има? Ти книжка в болница, капа в куча. Какво си? Аз съм готвен, готвен съм аз. Аз съм готвен. Аз съм готвен. Готвен? Дойдоме да работим, да поправим градини. Ема ние, всеки събота идвате от Котел и викате там и пари. Нали, за пари ще ви хвам. Айде, какво? Капа в куча. Беше болница. Ей, паднала и се отдрасна. Не, не, куча хапа. Това беше предупреждение. Куча я ухапа. И какво да правим сега, какво хапа? Бях вънка. Отива на лекар, кучето да я намазва там лекар и да се инжекти. И какво да правим? Друго, какво искаш? Не, но не имам пари. Нема. Днеска съм дошъл без една стотинка. Немам една стотинка. Немам да ти дам. Ама вие се научихте от Котел, ние сме от Котел и ние сме от Котел и всеки събота от Котел. Тръгна се от Котел, тя ме се нужда. Както си нужда, ти се морите, ето това е. Това е. Пари нема. Сега искам да ви кажа, не ме търсете за пари. Касиер е брат Иво. При него отидате при брат Иво. Ако искате да дадете някакви пари, давайте ги на брат Иво. Това дете го ухапало хубаво, онова друго дете водите и все по едно дете водите. Тук и дайте пари, ние сме банкери. Няма да събираме пари. Чухте ли? Не. Когато ви казах, че Бог е заповядал тук да не се събира, една стана седеща там и каза, от дясно на брат Петър виждам един ангел стои и наблюдава дали ще изпълним Божията заповед. От Господа съм чул този глас. Във вашите събрания няма да събирате десятъци и никакви пари. Не се занимавайте с пари. А днеска нарочно съм допуснал, нямам една стотинка в мен. Нарочно. Е така, да нямам никакви пари. Имам 20 лева за входа, за чистачка и това до пенсия, но пак си имам всичко, но заредил съм си хладилника и може да изкарам един месец без пари. И така ще карам без пари. Да видя дали мога да съживея без пари. Да, затова ако брат Иво го нема, тогава може да дадете за отопление. За чистачката. Друго не. А ако искате да дадете на някой сиромах, дайте му без аз да знам. Защото ако ми дадете на мен и аз да му ги знам, тогава вече си губите награда. Губите си награда. Продължаваме.
И всичко това става, за да се прекъсне благодата. Некой да дойде и да каже, аз съм от Котел, аз съм от Добрич, аз съм от... Една сестра сутринта се обади, ще се молиме за сина й, Димитър е психиатрията. Ама не имаме пари, прати ни пари. Аз не съм банка, бе, откъде да ви пращам пари? Ма как да ви пращам пари? От Добрич, от Варна, давай, пращай пари. Ако Господ каже, дай си пенсията на некого, ще я дам. Ма така хитруват, обикалят и свършваме с тия думи на апостол Петър. Ние оставихме всичко и те последвахме, какво прочее ще стане с нас. А Исус им рече, истина ви казвам, че вие, които ме последвахте при пак и битието, при възстановяването на всичко, кога Син Човечески седне на престола, на славата си, ще седнете и вие на 12-те престола, като съдите 12-те Израилеви колена. И всеки, който остави къща, или братя, или сестра, или баща, или майка, или жена, или деца, или ниви, заради моето име ще получи 100-кратно и ще наследи вечен живот. И мнозина първи ще бъдат последни, последните първи. И искам да ви кажа с мен едно свидетелство. По едно време Господ допусна от всички страни да се настроят хората против мен. От църквата, от работата, роднините, всички роднини. Абе, вярвай си, бе, кой те бие по устата да говори, че си християн? Вярвай си! И стана така, че и от дома баща ми ме изгони и аз останах на улицата и тук някъде се продаваше някаква къща за 5000 лева, мислях да взема кредити и заеми, да купа тая къща и да се пресела тук. Но като отидах и стъпих вътре в дъските до шамето, краката ми потънаха вътре и погледнах нагоре, викам, тя ще падне върху мен тази къща. И тук минавах, тук некъде е било, че там по-надолу има една църква, Свето Възкресение се казва, и там е имало някаква детска градина. И аз толкова бех отчаян. Познали беха по църквите, че аз съм агент на държавна сигурност, никой да не ми вярва, да не ходи, никой да не ходи при нас там в Първа Евангелска. Ние сме били агенти с брат Димитър, шпиони, не знам какви. И хората бегаха от мене, защото съм шпиони. Роднините и те бегат, викат, нещо му е станало, присънва му се. Колегите решиха там, партийното бюро предложи на Стопанския съвет да ме уволнат от работа, защото съм бил християнин. Райчо Кара Василев беше председател на профкомитетите и казал, чакай да бе, стойте, как ще го уволняват, аз съм бил неговата бригада. Защо ще го уволняват? Дисциплиниран ли е? Да. Добър работник? Да. Добър специалист? Да. И що ще го пълни? Нали такива хора ни трябва? Е да, ама е християнин. Е добре да може и мусулманин да е. Ако е добър работник, който е мусулманин? И благодарение на неговата застъпничество останах на работа. Ама той няма да си загуби наградата. Аз съм сигурен за това, че той се е застъпил за мен. И всичко това ми беше на главата и аз вървам тук по улицата надолу и казвам, Господи, пали я тая земя да гори и аз да горя в нея. Писна ми вече. До тука съм, не мога да издържам повече. И минавам покрай тая църква. Свето Възкресение. Не знам какъв празник е било, но застанах на вратата и слушам. Но е делник било.
Но преди това минавам по края една детска градина и деца е толкова маленьки, се нахванали са така за оградата, телена ограда, и аз вървам по пътеката и те изведнъж с глас. Чичко, чичко, чичко! И аз ги огледах, викам, Господи, прости ми, говоря, и тия ли да горат? И тия ли да горат сега? Заставам там на вратата и слушам свещеника чете. И Исус им каза, истина, истина ви казвам, че вие, които ме последвахте, при пак и битието, кога Син човечески седне на престола на славата си, ще седнете и вие на 20-те престола, като съдите 12-те Израилеви колена. И всеки, който остави къща, или брата, или сестри, или баща, или майка, или жена, или деца, или ниви, заради моето име ще получи 100-кратно и ще наследи вечен живот. И мнозина първи ще бъдат последни, а последните първи. До тук ми беха проблемите. Всичко се срина, това и казвам. Ами Господ, ако е с мене, какво ме интересува, че против мен говорят? Какво ме интересува тия, че злобеят там в работата? Какво ме интересува роднините, че не ми вярват? Нали Господ е с мене? И отивам на работа, бех вземал няколко часа тук да дойда и на алеята ме спира един другар беше тогава и казва, къде мога да намеря протипни участък. Викам, аз там отивам, кога търсите? Ами някой си Петър Веле. И викам, аз съм Петър Веле. А, добре. Ами вика, след 2-3 дни с теб ще пътуваме за Чили. Аз си смяхам, код Чили, бе, тия тук са дали молба да ме уволняват от партийното бюро, ти ми говори за Чили. Той се ядоса, отвори кофърчето, чети. Заповед на министъра на машиностроенето Иван Попов да се командироват в Чили Асен Наумов и Петър Велев. Ти ли си Петър Велев? Аз съм. Ама така и така бе в завода. Абе в завода ще дойде същата заповед и твоя директор ще козерува и ще ти спрати на летище. Ти чуваш и ти какво ти говори? И сега, кой ги прави тия работа? И го питам, кой ме предложи? И той вика, аз. Ама вие не ме познавате. И какво като не те познам? Аз те предложи. Ма как бе, вие не ме познавате? Вика, обадих се на кадровика и го питам. Абе, тук имаме няколко мотокари и идват разни специалисти и не могат да ги оправят. Има ли някой добър специалист там от вашия завод да дойде да оправи мотокарите ли? Абе, има един в прототипния участък. Как се казва? Петър Велев. А може и трите имена? Ами Петър Иванов Велев. Написах ги, аз отивам при министър и викам, искам тоя човек да дойде с мен. Не ме интересува партиен ли е, какъв ли е, що ли. Тоя човек да дойде с мен. Защо? Защото бехме на изложба в Англия. И там един техник не може да пусне нито една машина. Нито струк, нито фреза, нито електрокар, нищо. И аз го питам. Абе човече, ти техник ли си бе? Ми вика, техник съм. Какъв техник си? Еми зъботехник. Ами аз съм вика зъботехник. Зъботехника бил член на градския комитет на партията. И затова е заминал. И като отивам аз там, укрутиха се духовете и партийният секретар ме среща на вратата и вика. Ти имаш човек. Ти имаш човек. Викам, имам. И сигурно някой министър. О, по-големи от министър. Министрите са скакалци пред него. Е по-големи, вика, само другара Живков. И от него е по-голем. Няма по-голем от него. По-голем от този Живко нема. Викам, има бе, как да нема. Има. Помисли малко и то ви. О, да бе, другара Брежнев. И си останал с убеждението, че другара Брежнев ме е пратил в Чили. И като се върнах от там по църквите вече, о, ето го, той е човек на държавна сигурност. Кой ще го пусне в Чили той, бе?
Кой ще го пусне? Бог. Бог ме прати. Но не щеш ли пък, идва един заместник министър на машиностроенето в завода, върви там с тарифата там директори, идва при мен и вика: Петре, здравей. Викам: здрасте, ама не ви познавам. А вика: как не ме познава, гледам ли е по-хубаво. Какво те гледам? Никога не съм те виждал. Абе, човек, ти 8-ми клас къде учи? Викам: 8-ми клас в 4-та мъжка гимназия. А там с кой човек седеше, кой ученик седеше на един чин? Викам: с едно момченце слабичко, гърчево, с очила и по цял ден учеше стенография, учи, та се пука езици, учи, а ние играме футбол вънка. Е, как се казваш това момче? Викам: Славейко Павлов. Абе, аз съм Славейко Павлов, бе. И тия директорите слушат. О, той си има хора и министерството. Разбирате ли как ги нарежда Господ? И той ми дава визитката: ела, обади ми се дома да се видим. Не отидах, викам, не искам да се разправям с големци. Мисълта ми е тая. Ще получите повече от ниви, ще получите повече в този свят от благословения, ако оставите къща, баща, майка и друг заради Евангелието. Заради Евангелието. А не сега да оставиш баща си и майка си и да хукнеш по Европа, там по... Барбовете да живееш като онзи. Знаете, нали, приказката, дето един пратил баща си във Франция да учи за право ли, за кво беше там, забравял съм. И той поел парите на баща си, връща се от Париж. И баща му пита: сине, научи ли френски език? Ами, научих, тате. Еми, как се казва маса на френски? Масандун. А стол? Столандун. А той му казал: сине, сине, взимай мотикандун и отивай на нивандун. Отивай на нивандин да купандун. И взял парите на баща си, не става въпрос за такива, нали, напуснал семейството и отишъл там. Знаеме, такива хора заминаха и се завърнаха, закъсали много, ама много, много закъсали. Некои млади момичета заминаха за Италия, други за Холандия и когато се върнаха, обладани. Обладани, но много сериозно обладани. И когато ги притиснахме, какво работи в Холандия, еми проституирах. Това са работили. Млади момичи, 16-17 години. Е, под благодат ли са? Разбрахме ли закона и благодата? Исус против закона ли? За кова закона на кръста Исус? И край, и боя да крадеме, да лъжеме и няма проблем. Няма такова нищо. Моралният закон си действа и за това, но има шанс. Всеки нарушил моралния закон, крадец, убиец, прелюбодец, лъжен свидетел, да извика към Бога, да признае греха си, да моли за прошка и да влезе в небесното царство. И да влезе в небесното царство по благодат. Е, това е по благодат. Но какво трябва да направи? Да остави греха. Не може да парадира, че е под благодат и да си върши гносотиите. Ще се събуди където не трябва. Това е истината. Разберете го. Не може. Това е истината и това ние проповядваме. Благодат, но моралният закон си остава. Останал е церемониалният закон. Тия неща са останали. Останало е обрезването. Тоест не останало, е отменено. Защото нито обрезаните ще влезат в небето, нито необрезаните. А ония, които вярват, че Исус е умрал заради тях.
Исус не е против закона, това е лъжа. Това се проповядва някъде главно, не е нищо против евреите, но те направо проповядват лъжи. Аз четах една книга от евреи, където говорят глупости. Направо са писали лъжи. Мойсей е казал, не прелюбодействай. А Исус е казал, Мойсей е казал така, обаче аз ви казвам, че не е така. Мойсей е казал не убивай, а Исус казал. Мойсей е казал не убивай, аз ви казвам, че не е така. Е така ли? Това ли е Евангелие? Е това е изопачаване на мен. Това е изопачаване. И ние гледаме сега такива книги се пръскат масово, както този пастир, дето е писал, че там ще ми каже, че Словото е Бог. Ма нема какво ние да ти казваме, то го пише апостол Йоан, за аз ли да ти казвам, че Слово е Бог? И отдолу пише, да, ама не е верно. Не е верно. Хвалението е Бог. Хвалението. И заедно с хвалението са водите, дето не трябва. Ето, ние хвалим Бога, нали? Пееме тук, но в това хваление, в тия песни има слово, има думи, които те насърчават, които не е само звуците, не е само звуци. Ние не сме против хвалението, нека да има хваление, нека да има, но пак ви предупреждавам. Началника на хвалението в небето е бил Сатанаил. Той е най-добрият музикант. От него по-голем музикант няма. И затова не казвам, но така се носа слухове, че Паганини е бил ръководен от паднал ангел. Че маса от тия много известни композитори са били ръководени от паднали ангел. И не говорихме миналия път, сестрата каза за... Кой беше? Вагнер. Вагнер. Пуска Вагнер, служа Вагнер и главата ще се пръсне от болта. Какво означава? Каква е тази музика? Ми сатанинска. Да не говорим за рок музиката. Ми тя е сатанинска. Считат го за предвестника на... Цялата рок музика е сатанинска, разберете го. И вие участвате в тия концерти, участвате в тия... И славите, Бога ли славите там? Или славите лукави? Ами Евровизия какво е? Кой? Евровизия какво е? Еми Евровизия, не знам какво е, но през телевизорите влизат в къщите ви неканени гости. И тропа ми се, чука ми се, ми ще и тропа, защото слушаш тия нечестивци. Това, което аз съм чул, аз съм ви го казвал, вие не го вярвате, но няма да го обяснявам, че съм бил на небето и че когато Исус каза, за мене ме посочи, каза, той има много хубави картини и аз казах, Господи, не имам никакви картини, какви картини имам и отдолу под небесната се чу крясъци викове като на рок концертите, същите крясъци, същите викове, същата музика, отдолу. В поднебесно. И вие участвате в тая музика, ръкопляскате, пляскате и си мислите, че това е божествената музика. Спасявайте се, бягайте от тия рок концерти, бягайте, не ги усещате, че ви надуват главите. И това да запомним от тая 19 глава. Не се страхувайте, че ще останете главни. Главни, жадни или оставите работата си заради вярата, или нивите си, или имота си. Господ се грижи наистина. И аз бех станал в едно време легалист. Чрез добри дела, нали, ще придобия кредит пред Бога. И бех решил всеки Божи ден да раздавам. Да раздавам, каквото имам. Пари раздавам, налево, надесно, раздавам. И стигнах до един лев. До там стигнах. Обаче сложих лева на масата и казах, Господи, е тук пише, да не се грижиме за утрешния ден. И Бог ми показа какво значи благодат и какво значи легализъм.
С моите раздаваници ще си придобия кредит пред Бога и си мислех вече, че аз вече съм направил голема работа. Обаче стигнах до един лев. Господи, лягам да спа, утре ми трябва 5 лева за храна. Сутринта отварям пощенската кутия, едно писмо от Враца, от някакъв свещеник, отец Николай, и той пише: брат Петре, аз си събирам от заплатата, както казва апостол Павел, на всеко първо число отзаделям за сиромаси, за Божието дело, на три. За сиромаси, вдовици, сираци и така нататък. И се молих: Господи, тоя месец къде да дам тия пари, 40 лева? И Господ ми каза: на тоя адрес, на Петър Велев. И аз получавам 40 лева. За 8 дена имам храна. До единия лев бех легалист. От тук разбрах, че се спасяваме по благодат и че Господ ни рани по благодат. До тук. Затова не се заблуждавайте, ще дам толкова пари и те ще са кредит горе. Не са кредит. От сърце ги даваш. Даваш ги за Божието дело. От любов към Божието дело. От любов към спасяващите се грешници. От любов към църквата. Даваш. Иначе, ако ги даваш с тая мисъл, че си купа Небесното царство, няма как да стане. И така Господ се е грижил за мене винаги. Благодаря му. Благодаря му. Заплашиха ме директорите. Ще те накараме като главно куче да обикаляш оградите на завода. Ще кажем никъде да не те прибират на работа. И в Кремиковци няма да те прибират. Не съм... Казвали си, че уличните кучета са най-охранени. Моля? Уличните кучета са най-охранени. Те са най-охранени. Той не е знал директора, че те са най-охранени. И не се радвам. Това, което ви казвам. Пяхме една песен: Исус е мой баща. Сега помните ли? С радост вървя, Исус е мой баща. И когато ми поснаха тия заповеди, там една след друга, от 8 на 2 разряд, и вече напуска завода, сънувах сън, че върва по цар Борис, пея и точно тая песен. С радост вървя, Исус е мой баща. А директорът търчи след мен и вика: ще те смачкам, ще те унищожа, ще те смачкам. А партийната секретарка, тя е роднина на брат Иван, който идва тук, Калуянова, браточетка му е. Тя върви заедно с него. И изведнъж се обръщам назад и гледам точно дето е копитото, Господ Исус Христос, но така в съня се дава. Но аз съм тук, па го видам все едно, че е на 5 метра от мене. В снежно бели дрехи целия свети. И казва на директора: престани да го преследваш, защото ще умреш. А той се върши: как ще стане тази работа? И земята под него започна да се повдига. И той почна да крещи. Замина в Козлодой и се опитаха да ми изгорят електрически ток. Върнах се и ми казаха: директора получи инфаркт и си замил. Не се радва. Не го преследваш, ще умреш. Брат Иван каза: викам Калуянова, познаваш ти, братовчетка ми, жива ли е? И тя си за мен. Вие разбирате ли, че сме, какво каза брат, че сме от пръст? Разбирате ли, че сме от пръст? И имаме някаква власт и сила, че сме партийни секретари или че сме някакви други секретари? Разбирате ли? Има ли кой да ви защити? Има. Има. Майор Николов. Или подписвай тука, или 7 години затвор. Няма да подпиша. Защо? Защото не искам невинни хора да страдат. И ние не искаме. Къде са братята Куличеви?
А, те развиват трескава религиозна пропаганда. А, значи развиват трескава религиозна пропаганда. От, ще отидеш в затвора. Добре, отивам. Затвора ми осигурявате отопление, осветление, квартира, храна, облекло. Аз за това работя. Срещаме на другия ден капитан Величков там от младост. Петре, ела да те питаме. Кажи, абе ти с какво се отопляваш? Те са му казали, че ще ми осигурят квартира, затвор. Минаха една-две години, Караколев ми носи един стандарт, се казваш, един вестник. Две страници, двете страни. Майор Николов осъден за дейност против държавата на 5 години. Той е майор Николов, дето те е разследвал и тебе и мене, осъден на 5 години затвор за дейност против държавата. Аз го питам, за какво ще ме осъди? За дейност против държавата. Вие разбирате ли, че има Господ? Че слуша, че наблюдава и че той ще ви защити и ще ви опази. Пак казва апостол Павел и да пострадате малко заради Христово име, въздайте слава на Бога за такава участ. За такава участ ще се пострада и нещо заради Исус. Но той е мощен и силен да те защити и да те опази. И тия, дето са най-жени срещу тебе, един брат ми се обади онзи ден и вика, бе, нападнали са ни тука едни колеги и ни клепат пред началника и са го настроили, моля ти се, помоли се за нас. Викам, аз се помоля за вас, ама и вие се молете за тия хора, Господа ги изобрече. И се обажда сутринта и вика, не можеш да си представиш какво чудо стана. Какво бе? Дойдоха, вика, нападнаха ни там двамата християни. Началника беше позеленел от дяд, обаче те почнаха, те се едни други се разкриха, изобличиха и той разбра истината. Разбра истината, фърли там нещо, кой е фърлил и си отиде и те сами. Господ така направи, че не други се разобличиха. Така ще бъде. Нема да ви обичат християните. Защо? Защото този свят не обича Исус, бе. Разберете го. Тия хора не обичат Исус. Не съм само аз. Митко Царски. Нали го знаете? Отива на работа. Работи там. Миньор ли къв е бил? И тия началниците казали, абе, то има нещо, бе. То нещо не е предвик. То много се престарава. Абе, всичко прави както трябва. Той не е вред това. Значи, който в България прави всичко както трябва, той не е вред. Той не е вред. И какво? Веднага решили да проследят какво става с живота на Митко Царски и се оказало, че той е евангелски християнин. Викат, о, ти за това се престараваш, за да се скриеш. Ама не се крия, бе, ние християните работим съвестно, честно, не се крия, бе. Не се крия. А, не, не, ти за това се престараваш. И ако някой работи добре, честно, точно, значи той е съмнителен. Значи не, нещо не е добре. И така, не бойте се, каквото и да загубите, нищо не сте загубили. Златото е мое, казва Господ, и среброто е мое. И кошутите, и сърлите в гората са мои. Всичко е мое. Какво ще ми дадеш? Доме Израилев, с какво ще ме нахраниш? Той е мощен и силен да те защити. Но какво иска от нас? Да стоим верни до смърт. Да не се отричаме по никакъв начин. Да бъдем твърди във вярата. Да не се колебаеме, да не се отричаме от вярата си. Отричаме ли се? Горко ни. Добре. Но тук, ако имате въпроси, питайте по въпроса за закона и благодата, за това, което Мартин Лутер казва, страх ме е, понеже той е проповядвал, че това е проповедта на Мартин Лутер, че се спасяваме по милост.
по благодат, дар Божи, това е дар Божи спасение. Но се страхувам, казва, да не се яват такива, които да са противо закона и да почнат да говорят и да хулят Божия закон. Защото не може Бог да създаде лоши закони. Съвършеният Бог не може да създава лоши закони. Ние сме лошите, които не може да ги изпълним. Казвайте, ако има... Да. По повод на това, което Мойсей, тук се казва от думите на Господ Исус, според така да се казва, че Мойсей е постановил да се развежда. За разводното писмо. Но това не е ли все пак... Отстъпление? Не, не, не е ли това постановено от Бога в Стария Завет, не от Моисей. Той Моисей може да го е предал, обаче да му е било така възможено от Бога. Като... Нали, някъде в Второзаконие ли, къде го има това за разводното писмо, с което, което прави законно, нали, това е? Разбира се, Мойсей, аз така мисля, Мойсей се е молил на Бога, какво да ги правят тия човеци, искат да се развеждат, и той, Бог му е казал да даде мъжа писмо на жената и да я отпусне. По същия начин вярвам, че на Вселенските събори, когато са решили до 4 пъти да се развеждат, те са се молили. Кво да направим, Господи, целият свят потъна в разврат? Кво да направим? Нали? Развод по-италиански. Те си живеят разделено, но се водят за семейство. Това семейство ли? И това не е семейство. Освен по прелюбодеяние. Може да напуснеш жената, но по-голямото е да простиш. Ето аз са идвали при мен и сестри и братя и казвам. Хванах мъжа ми с една ученичка в леглото. Какво да правя с него? Веднага можеш да го напуснеш. Законът ти дава право. По прелюбодеяние. Ще те разделят. Но по-голямото е да му простиш. И тя казва, заради децата, имаме две момчета, аз трябва да ги гледам сам, не знам какво ще стане, ще му проста. Прости му и след доста години аз се видех после в НДК-то двамата, един от тук, един от там, двете момчета с тях отиват на църква. По-голямото е да простиш. Но, какво са решили? Аз вярвам, че тия старци в Вселенските събори са се молили. Какво да направим с тия хора? Да им дадем разводно писмо. И са го решили. Обаче, какво става? Какво става? Един служител в съдебната палата преди много години ми каза, че е ровил там из архивите на съдебната палата и се оказало, че 1900-та година в България има 6 развода. 6. И 6-те развода са в Русе. И 6-те развода са на артисти. Да го чуят артисти и да не мисли сърдно. Защото те си сменяват жените като износени ръкави. Така че какво носи света, какво носи театъра, какво носи? Е това носи света. 6. А той казва, само за един ден раздадохме 1900 покани един ден, само в София, 1900 покани за развод. Правете му сметка къде отивам. България е на второ место след Франция, по извън брачни деца в Европа. Франция е на първо место. България е на второ место. С 59%. 59%, близо 60% децата са извън брачни. Ето го резултата. Децата са извън брачни. И ние говорим,
Исляма, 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 ама Турция са с 13%. В Турция 13% извънбрачни, в България 59%. В Хърватия 3%. В Хърватия 3%. В Хърватия 3%. Панчо ги гледал. Защо се стига до там? Това човешки говори. Защото има фалшиво, фалшиво законодателство. Това е истина. С брат Пламен и брат Димчо бехме в Хисар. На целия ред бех се наредили деца. И аз се моля за първото дете. Господи, благослови и цели това дете. И чубът съм, сила, помазане и върховато дете. Благослови и цели това дете. И сила, помазане. Третото. Край, дърпна се, никаква сила. Четвъртото, никаква сила. И аз им казвам на майката. Вие сте венчани, нали? Да. Детето е кръстено, да. Вие сте венчани, да. Детето е кръстено, да. Вие не сте венчани, не сме венчани. Вие не сте венчани, децата не са кръстени. И там се обади една жена от малцинството и казва, знаеш ли кой е виновен? Ти е в Народното събрание. Защо бе? Еми защото такива закони. Но тия деца държавата плаща на майките, като самотни майки. Мъжете им взимат парите и ги пият. И тия пари отиват в кръчми. А тия деца са съвенчани, узаконени са и децата са благословени. Защо ви казвам, че тая сила се дигна от? Няма да бъдат благословени. Няма. Защо? Брат Димитър знае там кой стих беше. До 10-то коляно да не влиза в Божието общество. До 10-то коляно от тия самотни майки. И съсипат децата си. И сега ми се обажда вчера една жена. Моето дете, казах ми го, случая, страда от аутизъм. Вие са мъжът и венчани, не сме, ние не искаме да се женим. Е, това дете страда заради вас. Обичате ли? Обичам. Еми, оженете се, да узаконете. Ние не искаме да се жене. Нема да се жене. Еми, довиждам. За кометър. Нема да стане. Нема да стане. И тя е съгласна да страда. Съгласна е майката на това момче, което припадаше от епилепсия, а такава адвокатка. Викам, съгласна ли си да защищаваш само да говориш в съда само истина. И да защитаваш истина. О! Не, защитавам истината, аз ще стигна до прошлата тряга. А ви, вика, виж го, колко знам, ти ми напомниш за Алеко Константино, защото той не е защищавал крадци, разбойници, убийци. Само невинни хора. Ама е стигнал, вика, до прошлата тряга. Ами за да има пари да иде до Чикаго и назад, значи не е стигнал до просичкато яко. Викам, съгласна ли си да защищаваш само невинни хора? Не съм съгласна. Еми тогава нема да се молим за сина ми. Говоря ви това, което съм чул, пред Бога ви го говоря. Тогава нема да се молим за сина ми. Сина й припада от епилепсия, обаче тя защищава бандити, убийци, разбойници, защото те дават повече пари. Това е реалността. Това е истина. Хонорарите стигат до 30 000 лева. Хонорара. А, брат Христо има въпрос. Кажи, брат Христо. Некой каза, че да. Си правя изява като знам, колко много знам като задавам въпроси, сега искам да направя действително какво знам. Добре, много пъти задавам въпросите за закона. За закона и благодата. Закона, поне да се говори закон, това е нещо общо казано, той се стои от 10 заповеди. И тия 10 заповеди в този закон не са променени. Тия основните 10 заповеди, като тая за почивката, шабата е шабат. Да знае, това значи почивка. Почивка. Не е фиксирано точно съботата, но
християните, някои християни се преди неделя и така нататък. Няма да се разводнявам. Но трябва да се спазва почивката, защото много хора са болни за това, че не почиват. И ти спомена, че освен тия 10 заповеди има заповед за обрязване, заповед за телета, заповед за кози, заповед за гълъбчета. Е, тия работи са отменени, защото там, където се пролива кръв, Господ проля своята пресвета безценна кръв, край вече кръв не трябва да се пролива. Край се... Е, това е отмененото, това е на кръст, така го разбирам, нали? И за обрязването е сменено с кръщението в водата. Там нека го пишете в Римляните. И остава сега, значи, заповедите са в закона, някои те са махнати от Стария Завет и Новия Завет си остават тия 10 основни заповеди, но аз ми беше чудно тази благодат, защото брат Димитър Куличев, тази дума благодат, тя е, има една светска приказка, многопластово нещо. Той казва, че това е милост, незаслужена милост, обаче тук ми така харесва това определение. Сила да не греша. Предлага ми се да греша, обаче аз имам сила да кажа, няма да кажа. Няма да греша. И затова с благодат тия 10 заповеди може да ги пазиме и за сила на Господ Исус Христос казва. Ако нещо... Не, нищо не грешиш. Да. Незаслужена милост. Ние се спасяваме по благодат. Това означава по незаслужена милост. Ако някой мисли, че е точно това са легалистите, които считат, че ще заслужат Божията милост. И като правят добро, ще придобият Божието благоволение. Божието благоволение се придобива, като изпълняваме и сме послушни на Неговите заповеди. Каквото и да правите друго, ако не сте послушни на Божиите заповеди, нищо не струва, нищо не струва вашето добро. Нали? Казвам го от опит. Казвам го от опит. Има хора, които искат да ми угодят на мене и са съгласни каквото те желаят, да ме нахранят, да ме напоят, да ми купат това, да ми купат това, да дойдат да ми мият прозорците, да ми изтупат килимите, всичко! Обаче като им кажа, направи това, те ви казват, ааа, това не мога да бъде. Ма нещо малко им казват, да го направят. Не искат да го направят. И всичко това, което те правят за мене, нищо не струва. Разбрахте ли ми какво ви говоря? И всичко това, което правите за Бога и не искате да послушате Неговата дума и Неговата заповед, нищо не струва вашите добри дела. Нищо не струва. И да ми измиеш прозорци, да ми изтупаш килима, всичко да направиш, аз ти казвам, покай се, остави греха, направи това, а не, това не мога да го направя. Е, разбрахте ли ме? По-слу-ша-ни-е. Това иска Господ от нас. Да сме послушни. Защо ме зовете Господи, Господи, а не вършите това, което казвам? Това, което казвам. И съм сигурен, че това е в много семейство. Жената се старае, най-доброто ядене на мъжа, да му издаде дрехите, да му направи това, да го подготи. Всичко е готово да направи за него. И когато той каже нещо, жена му направи един клас, ааа, ти ли ще ми кажеш? Ти ли ще ми кажеш? Край! Край с всичките добри дела. Ако е непослушна на мъжа, защо ми? Защото така казва Господ. Жената да се покорява на мъжа. Той не е казал мъжа да се покорява на жената. Ама тя може да говори истина. Не може да говори истина. Защото мъжа може да говори лъжа, неверни в нейното разбиране. Обаче ако тя го послуша, Бог ще го направи наистина. Защото Бог може да обърне нещата и това, което той е казал, да стане истина за благословение. А това, което тя говори и мисли, че е истина, Бог ще го направи за проклятие. И няма да стане. Защото не се покорявате. Това иска Господ оттам. И ние не се покоряваме на Бога и искаме, Господи, това ще направи, но аз ще направи. Аба нищо не може да направи, всичко е направено. Абсолютно всичко е направено. И маса християни, нали, бехме в Варна и там идват, брат Петре, аз искам да бъда употребен голяма сила с голямо благословение. Ма искаш, ама слушаш ли Бога?
Готов ли си да изпълниш това, което той ще ти каже? Готов съм. Имаш ли си приятелка? Имам. Ако Бог ти каже да я оставиш, ама не, Господ няма да ми каже да оставя. Имаш ли пари? Имам. Ако Бог ти каже да ги дадеш за Божието дело, не, не, Бог няма да ми каже да ги дам за Божието. Бог няма да ми каже. До там сме. Всичко е направено. Великите дела ги е направил Бог. Не се опитвайте вие да правите велики дела. И тия дето се хвалят, че са направили велики дела, нищо не са направили. Нищо! Нали, църът ми се... Брат Пламен го знае, Панчо го знае и други, нали, ме обвиняват, че какво са виновен аз? Ти, вика, се правиш за лечител. Какъв лечител? Некога чули ли сте от мене да съм казал, аз изцерих един човек от Хрема. Аз изцерих един човек от рак. Чули ли сте? Ма не може да го изцериш, бе, човече. Не може да го изцериш. Човек от Хрема не може да го изцериш. Може да му дадеш там да си пръсне муса, нещо за, нали, да се оправя. А ти да го изцериш не може. Аз съм чул тия думи от директора на болницата в Балчек. Не се заблуждавай, нито един лекар не е изцерил нито един човек. Аз съм вика директор. Ма как бе? Ма ти къв си, хирург. Ма как бе, човек бе? Ти ето, некой си чупи крака. И ти го наместиш, гипсираш го и човека оздравее. И той вика, така ли? Аз ли направих костите да зарастат? Аз ли направих месото да зарастат? Аз ли го правя? Бог! Бог го прави! Аз съм, вика, само един слуга. Това е доктора, това е лекар. Също сме и ние. Ние сме ни слуги, нищо повече. И какво каза Исус на апостол? И като извършите такива велики дела, че местите планини, е, вие ли местите планини? Нали? Примерно, аз казвам, Витоша да се помести малко към Самоков. И то стане. Е, аз ли поместих Витоша? Ако стане, аз ли съм е поместил? И Бог ги върши тия дела, бе, хора. Славата е Негова. Не дейте уповава на човеци, не гледайте на човеци. Сега този ден Ценка как е, добре ли? Дойде Ценка, сънувала сън. Имам проблем, обаче Бог ми каза да ме помаже брат Количев. И викам, брат Количев го нямаше по-видно. Ще чакаме следващия път. И миналия път брат Количев дойде, помаза там дрехата. Брат Количев, важно ли е кой ще те помаже? Важно е, верно. Има значение. Ама е важно да го повярваш, да повярваш Словото. А болните да бъдат помазвани с масло в Господно име и молитвата, която е с вяра, ще придигне страдалеца, ако е сторил, ще му се простят. Има още един стих, който го прескачат, евангелските християни. Изповядвайте греховете си един на друг и се молете един за друг да оздравеете. Ето го, кой изцелява? Кой изцелява? Човека ли? Бог. Така, разбрахме се, брат Христо даде допълнителни изяснения, че церемониалният закон, той така го разбира, е отменен. Но моралният закон не е отменен. Той си стои. Даже Новия Завет е по-силен. Да. Искам да запомните нещата, които Господ Христос казва за закона. Не какво казва човек. Каквото е казва. Да не мислите, че съм дошъл да разруша закона или пророците. Не съм дошъл да разруша, но да изпълня. Защото истина ви казвам. Докъде премине небето и земята, ни една йота, ни една точка от закона няма да премине. Докато всичко не се изпълни. И тъй, който наруши една от тия най-малки заповеди. И така научи човек. Човеците, най-малък ще се нарече в небесно царство. А който
изпълни и научи така човеците, той ще се нарече велик в Божието царство. Амин. Който изпълни. Който изпълни и научи. И научи. И така учи хората. Законът е духовен. И се разбира духовно. Трябва да станем духовни, за да изпълняваме без закона. Римляни 8 глава. Това, което Господ иска, да станем духовни. Когато законът е духовен. И тогава няма да питаме, това може да го правим, това може да го правим, това трябва да го направим. Ти вече законът е духовен, той е вътре в тебе вече. И ти не се питаш какво казва законът, а го изпълняваш. Така е, но аз ви казах това пример, защото съм го чувал. Брат Петре, аз уповавам на Римляните 8 глава, 1 стих. И от брати и от сестри. Аз на това уповавам. Христа Исуса няма осъждение, обаче отдолу има условие, който живее духовно. Който живее духовно, няма се. Ама който живее по плът, ще има осъждение. Ще има осъждение. Ама защо Бог ме е създал с тия плътски страсти и походи и бесове? Той не те е създал. Плътски страсти и походи, а вие сами, казва апостол Яков, се завличате. Завличате. От греха, който лесно ви умотава. И казва, това не е грех, онова грех не е грех, докато ви умотава грехи и после какво стана? Къде отиваме? Нека се молим за снаха ми, Екатерина, която е болна от гонартроза, артрит, в името на Исус. Амин. Да се молим за Екатерина, гонартроза на колената ли беше? Да, да. Колената. Милост Господи за тази жена, но е добре тя да чуе мирния договор, да се изповяда по мирния договор, за да бъде освободена. Моля ви, брата и сестри, да се помолим за синовете ми, внуци и снахи, за силна вяра и спасително покаяние, за успехи и победи. Амин. Благодаря ви, сестра Мери, ще се мери, моля ви, сестра Мери, но какво трябва да стане? Това, което брат Димитър казва за неговото семейство. Не си лягат, преди да се прочете една глава от Библията, преди да се помоли. А вие, вашите синове и дъщери и внуци, така ли постъпахте с тях? А, няма нужда те да знаят, да не се изложат там пред Комсомола, даже една сестра има тук, където ми казва, аз си вика, бе, там става и активистка в Комсомола, ние, нали сме християни, да ни подгонат. И тя стана активистка в Комсомола и след това не може да бъде освободена. Какво трябва да правим с тия деца и внуци? Трябва да им говорим и за Бога. Ама те не разбират. Но не е верно, че не разбират. Това е лъжа. Ето Исус казва, че разбират. Оставете децата да дойдат при мене и не им пречете. А много често родителите пречат. Децата да дойдат при Бога, за да ги благослови. И след като станат на 30 години, молете се за децата ми. Ами ще се молим, ама ти води ли ги при Бога? Ама не, такива беха времената. Ама те времената си са едни и същи. Какви са времената? Какво им е на времената? Казвам това, защото майки идват при мен и съжалявам. Вика, че не съм му говорил, когато беше маничко. Че не съм говорил на църква. Съжалявам, съжалявам. Съжалявам. Един брат, пастир. Ами той, вика, като порасне, сам да си решава. И сега
той си решава, пуши, пие и не иска да се кръсти и какво стана с сина му? А той проповядва и учи хората, а неговия син къде? Къде? На един друг пастир го виждам на спирката, пуши цигара и като ми виде, цигарата я сложи в джоба. И аз отидах при него и викам, че си изгоре и джоба и годи цигара. Защо бе страх от мене? Кой съм аз? Къв съм? Ще кажа на баща. Защо е така? Защото не съм учени от мънички. Защото мънички не сте ги завели при Бога да им кажете. Господ те обича. А децата разбират. Разбират. От мънички разбират. Аз съм и казвал тия примери с тия деца. Катето. Той я познава брат Димитър. На Мария и на Димитър. Когато Мария забравеля, тя дойде при мен и каза, ами мъжа ми каза да го маха. Нема да го маха. Викам, как ще го махнеш бе? Ти къде си тръгнал бе? Това е убийство. Е, нали имаме две деца, стигам. И дай да се молим. Молим ми се. И той сънува сън. Вижда едно хубаво русо момиченце и го вика. Абе ти защо не искаш да дойда на този свят? Защо не искаш да дойда? И това момиченце се роди като. И беше на 5-6 години, когато ние се молиме за Бонка, която детето в утробата е мъртво, лекарите трябва да отварят, брат Йори Папазов дойде с една дреха да я занесе в болницата, ще я оперират. И това дете върви по пътечката, вика, Чичо Пешо може да кажа нещо. Кажи като. Ами докато вие се молихте за тая жена, аз видех едно момиченце, ритка-ритка. И айде, из вратата и си отиде. На 5-6 години. Брат Йони Папазов занася дрехата, слага я на Бонка на тялото, идва да я оперира там, нали, да я взимат и тя казва, нема да се оперира. Как нема да се оперира? Ти си медицинско лице, отравяне на кръвта и ще умреш. Няма доктора да се оперира. Защо бе? Защото детето е живо. Бе как че е живо бе? Ни ден нема пулс, нема нищо, той е свършил. Абе, живо е бе. Живо е бе, докторе, аз усещам черита вътре в мене бе. Това момиче се роди, момиченце се роди. Е, нали нищо не разбира това дете. Как Господ му даде на това 5-6 годишно дете? А ние викаме, Господи, хвани ръцете на докторите, операцията да бъде сполучлива, това се молим. А Господ казва на това дете, кажи им, че няма нужда от операция. Димитровград, Антончо, едно дете на 6 години. Един грамаден старец. Вярвай бе, брат, Господ е тук при нас бе. Той казал, където двама и трима са бе, вярвай, че Бог ще изцели. Антончо влачи един стол. Фанално така влачи, влачи стола. Донесе го до дядо му. Сена до дядо си и му казва на ухото, дядо, е сега влезна в църквата един ангел и каза, а точно кажи на дядо ти, че не само, че няма да бъде изцелен, но няма и да бъде спасен, ако не изповада греховете си. 5-6 годишно дете и той като ревна в църква, ой Господи, голем грешник съм. Аня, бе, вярвай бе, не бой се. Какво не бой се, пътува зада, не се изпада в греховете. И вие казвате това, децата нищо не разбирате. Как не разбирате? Ние не разбираме, а те децата разбират. Оставете ги да дойдат при мене. Брати и сестри, подкрепете ме в молитва за дъщеря ми. Бременна е на 7-я месец за успешно и леко раждане. Сестра Мария. Амин. Милост Господи за това детенце. Моля ви, брати и сестри, да се молиме за сестра Здравка. Бог да изцели сърцето й. Слуха и цялото й тяло. Амин. Благодаря. Сестра Господи. Сега искам да ви кажа, нема я Здравка, но това е положението. Отиваме ние с Димчо. И казваме, трябва да си очисти с къщата от всякаква нечестива литература. Тя е била библиотекарка
като работела е библиотекарка, си напълна къща с литература. И тя ни отговори. Аз нямам такова убеждение. Аз съм слушал от брат Димитър за убеждението. Много хора казват, аз нямам такова убеждение. С него сме се молили за един мъж и една жена. И се молиме за двамата. Господи и цари ги. И аз ли той ли направил на жената забележка, покри главата си. А тя казала, аз нямам такова убеждение. И сме се молили, той ги е помазал и сме си отиде. Мъжа и царен, тя не е и царен. И после го среща и вика, ами аз защо не получих и царен? Еми, защото ти нямаш такова убеждение. Какво трябва да бъде нашето убеждение? Това, което е Божието убеждение. Щом нашето убеждение се разминава с Божиите заповеди, какви убеждения? Какво убеждение? Кой ви каза за тия убеждения? Аз нямам такова убеждение, че трябва да изпълна Божията заповед. Аз нямам убеждение, че трябва да се покоря на мъжа ми. Еми, щом нямаш такова убеждение, ще пъшкаш. Да се молим за сестра Ценка с Мениеров синдром. Какво значи Мениеров синдром? Казвай, докторе. Нарушение на равновесието. Нарушение на равновесието. Да. Това може и да е дело. И се получава и повръщане. Бог да я излекува напълно. Амин. Поред мен е обладава. Това е демон. Поред мен е също. Трябва да се лекуват ушите. Очите ли? Вестибуларния апарат има нарушение на вестибуларния. Вътрешно. Вътрешно. За убеждението пише словото така. Което става, всичко, което става без убеждение е грях. Може би за това имате. Еми да. А защо тия сестри имат такова убеждение да не се покрият главите? Не знам, не се покрият. Еми други хора пак имат убеждение, че трябва да лъжат. А други, че трябва да крадат. Нашето убеждение си какво казва Шолом? Той го каза. Божието убеждение. Направиха ми биопсия след една седмица е операцията Кольо. Имам три пухнатини, пухнати бедра, и трябва да лежа сестра Кина. Милост за сестра Кина и за брат Колю. Росица, изцелени и освобождени. Бетина, ако е Божията воля, да я приемат болница. Ако е Божията воля. Амин. Моля да се помолим Господ да спаси съпруга ми Станислав, синовете ми Огян и Петър, да им даде дух на покаяни, да се обърнат с цялото си сърце към Бога. Благодаря ви, сестра Мария. И моя списък. Румен за защита. Бог го изцери от инсулт. Два дена след инсулта, цялата дясна половина беше засегната, говора, всичко изчезна, но да го защити, защото искам тук да ви кажа нещо, днес бях се сетил, като пътувахме за тия убеждения. Бях забравил, но от Святия Дух ми напомни. Когато някой съжалява за благодеяние, получено от него, ползата от него се губи. Когато някой съжалява за извършено благодеяние, ползата от него се губи. Кога получих това откровение? Една сестра беше болна от епилепсия. Ние се молихме за нейното изцерение и тя оздравя. Но започна друга жена да припада от епилепсия. Тя оздравя и това разбираме, че той е демон на епилепсията, минал от тази жена в другата жена. И тогава аз се помолих, казвам, Господи, каква полза, ако една жена оздравя, па друга се разболява. И тогава
чух тия думи. Когато съжалявате за благодеянието, ползата от него се губи. Веднага след този случай, духа излезна от тая втората и се върна на първата. Когато беше и царена Савка Шипкова и на 10-та година, тя ни извика сестра ми по случай 10-та година от изцелението й, да ни почерпи и ни почерпи и казваше, че лекарите я срещат от правителствената болница, казват, стават и чудеса, стават и чудеса. И на вратата, като излезнахме, тя казва. Впрочем, аз никога не съм била болна от рак. И ние се панахме за глава. Какво направи това? Отрече се от благодеянието и царена от рак. На други ден рака се върна и за две седмици я ликвидира. Отрече се. Убеждение. Тя е получила убеждение, че никога не е била болна от рак. Лекарите казват, рак на белия дроб, химиотерапия, това, това, това. Изцелена си, Бог ти изцели за една нощ. Разбрахте ли ме какво ви предупреждавам? Много хора си губят точно по този начин. Бог не ме изцелил. И като не те изцелил, Янко го познаваш, ти го познаваш, Янко, на Вирчев. Казва на Ставри, аз съм свидетел, Ставри умира в трета градска болница. Че му режат краката, бюргер, реве, аз съм свидетел, изплака, сълзите му тук на очите му, аз и съм най-големия грешник, беше строгар, работеше в 6 септември, познавам го, познаваме се и всички вирчеви ги познавах. Молихме се за Ставри и Господ го изцери. Петър Велев не го изцерил, да не се заблуждават. Обаче след няколко години, Янко и Ставри разтурат една стара къща и тя е правена от такива грамадни камъни. Същото е и на моето село и обори, и такива, и ахъри, всичко е правено от такива камъни, как са ги дигали тия хора на времето. И Янко му казал, Ставри, Ставри, ако Бог не беше изцерил от бюргера, щеш ли да бъде да дигаш тия камъни? Той застана и казал, Янко, ти да не си извънземен. Ти откъде знаеш, че Бог ме изцелил? Мен Бог не ме изцелил. Веднага болестта се върна, отрезаха му краката и Ставри зави. А след изцелението игра ръченица на сватбата на племеника. Разбрахте ли ме какво става, когато ние не приемеме или отхвърлим благодеянието на Бога? Господ не се церемони, той няма да каже, и не играе на комар с нас и да се пазари. Щом не те е изцерил, връща ти се болестта и ще видиш тогава какво става. А какво иска от нас? Ами да го прославим и да кажем благодаря. Господи, благодаря ти. Благодаря ти, Господи, че ме изцели. И толкова е страшно. Така, още една билет ще пристигна. Брат Тодор. Стогаря. Другаря, за изцеление след инсулт, да се молим за него, обаче за него имаше едно откровение, че има връзка с някаква жена, не знам, не съждал, никой трябва да прекъсне тази връзка. И да й каже, или да се женят, или да се венчават, или да се разделят. Не може да се живее в грях и да чакаме изцеление и благословение. Продължаваме натам. Брат Васил, Васко е по-добре, но е много пребледнял. И тук искам да кажа и на Васко, а и на Калинка, че когато се молехме за Илия Бонев, Илия Бонев беше адвентист и сега сигурно си адвентист. Искам да ви кажа, че Бог не прави разлика. Ние се настроя адвентистите са такива, те са еретиците, православните са инаки. Освен, че той отива в Александър Невски, в един от тъглите там до край, от страничните олтари и се моли. Господ да му прости всеки грах, като си изповада от дете, какво е грешил, милост Господи, милост Господи, милост Господи.
Адвентистите не влизат в православните църкви. Те считат, че там са идолски капища. Ама той там плезна. И той, Илия Боди, лъжеше в една стая с един приятел на Панталей, който също беше, и двамата беха болни от злокачествена анемия. Анемия, как се казва това? Пернициозна анемия. Пернициозна анемия. Да, злокачествена анемия. Но, освен това, всеки ден баща му мелеше по една връзка магданоз. Смилаше магданоза, изседваше сока и Илия го пиеше. Казвам го това не, че магданоза го е изцелил, аз знам, че Бог го е изцелил. Но може и магданоза да помогна за това закрепване на кръвта. И той сега стана строителен работник, не беше женен тогава, ожени се, сега има дъщеря, може би на 18 години вече, и продължава да работи. И няма помен от това заболяване. Затова на Васко и на ония, които имат проблеми с кръвта, не е отровен. Магданоза не е отровен, нали? Също така, правете тия, не искам да ви съветвам сега да тръгнете по тия на Лидия Ковачева, какви бяха там лечения, но истината е, това е истината, червено цвекло, ряпа, какви там, голи, зеле, моркови. Сезонни плодове и зеленчуци, за който сезон са, за този сезон. Това е сезон, лапайте се, не бойте. Защото Господ го е дал и той знае защо и го употребявайте. Също и за моята племеница Румяна и за другата Румяна, на която е направила операция. За пълно изцеление на Елена. Елена също е с рак, но е много добре сега. Не знам какво стана с Павлинка. Има рак на белия дроб. Тя е майка на едно детенце на 5 месеци. За Добринка, която е на химиотерапия, на Сами, с киста в мозъка, имаше една сестра с киста на белия дроб. И я оперираха. И отрезаха кистата. Минаха 2 години. И на белия дроб пак се появява същата киста. И едни от лекарите казват, а и аз си казвам, тази киста си е била там, ти си живяла толкова години, абе, не се режи втори път. Не, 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 аз искам да се оперирам. Абе, не се режи, бе, сестро. Тая киста ще си стои там, няма проблеми. Не. Отиде, оперираха се, оперираха и умря на операционната маса. Еми това, тя решава. От убеждение го прави брат Христо. Нали? Тя така убеждена, не е грях, обаче си заминава. Продължаваме. Замакнио и за Кънчо от Торос. Кънчо има проблеми с разширени вени, той е бил такъв гвардеец. И стоят там пред президентство 2 часа така. Не, 1 час. А? 1 час. Е, сега може би 1 час. И той казва, на много от моите колеги ми правиха операции на разширени вени на тия гвардейци. Бе, шо ги мъчат тия хора там? Той ги мъча там да стоят мизове. И тия хора са обречени да на разширени вени. Да стои и да не мърне. Ама Господ да се смири над него. Елия, Роси Ганева, Емилия, Радостинка и още няколко сестри имат проблеми с титовината жлеза. Господ да ги докосне, да ги благослови, да ги цери. За Калинка от Балчик, болки в ставите и костите. Господ да се докосне до нейния съпруг, който има проблеми, нещо има някакво нападение. Но също така
Те са едно чудесно семейство, всички вярват, дъщеря и сина и снаха и зети, но свекървата на дъщеря е магьосница и имат много проблеми с тази жена. Занимава с магьосничество и от време на време ги нападат разни демони и явно там е сигурно и върху Йосиф има някакъв демон нещо. Има проблеми с мозъка. Горкой. Горкой им на магиосниците, защото те си мислят, че са служители на Бога. Те си въобразяват, че са служители на Бога. Прочетете 22 глава и 21 глава от Откровение. Магиосниците ще горят в огненото езеро. Магиосниците ще горят в огненото езеро. Това е. Това е истината. Бяли и черни магии. Когато правите бела магия на мъжете и ги храните с мърсотии, техните умове не знаят, но техните духове знаят, запомнете го това. Техните духове знаят, че вие им правите магии. И тия мъже се прогнусяват от вас. И вие се чудите какво се получи. Още ще да бъде обратно, па то какво стана. А то какво стана? Освен това, на християните Бог им открива. Нали, аз съм ви казвал. Сънувам, сън, че идва един грозен, черен парцалив, влиза през прозорица ми. В името на Исус, кой си ти? Аз съм магиоснически дух. Пратен съм да те мъча. Ема ли не, почи да ме мъча. Страх ме е. Страх ме е. Ако сте християни, магиосническите духове ще ви отговорят. Страх ме, ако си истински християни. Защо те е страх? Държиш нещо в ръката си. Какво държа в ръката си? Божието Слово. Божието Слово. Това държиме в ръцете си. Сега ще видите Петър Велев, какво ще му се случи. Ще го побъркам. Ослепя и умря. Замина си горката. Това е. Нема да ме побърка. Нема да стане. Затова тая жена, Господ да я мъмре и да се опомни, да се свести и да не тероризира целият този дом. Така, ето има бележка за брат Тодор, диабет и инсулт. Господ да се смири над него. За Валентина продължаваме да се молим, тя още е налегло, но още не може да се смири и философства, говори, препира се, а в многото говорене греха е неизбежен. Препира се за разни лечения, с мен се препира. Брат Петре, аз научих, че ти си имал високо кръвно. Да, имам, сега не имам. Високото кръвно се лекува, знаеш ли как? Как? Е, тук си натискаш. Тук, тук, тук и кръвното се нормализира. Абе, Валентино, това се казва акупресура. Ти ли ще ми кажеш на мен? Аз съм го учила това. Аз съм медицинска сестра. Еми, ти си учила за акупресура. Това са източни лъжи. Вие вярвате ли, че си натиснеш тук и оп, от 180 на 120? Това не е компютър, бе. А? Това не е компютър. Ама това не са клавиши тук, бе, сестро. И си остава, остава си това обежда. Ама няма да станеш, докато ги разнасяш тия лъжи, бе. Ама аз съм го учил, вика, като медицинска сестра. Кво си учила? Учила си за иглообождане. А аз съм свидетел на моя началник, Георги Петков. Изкочи си крака. Георги, не отивай при тия китайци. В Люлин имало китайци, които се занимават с иглообожда. Не отивай там, бе, човек, ще те повредят. Ааа, наборе, много ми е добре от тия. Легам и ми навиват разни иглички по цялото тяло и ми е много добре. Абе, направи си един куп прес на крака, бе, и аз съм си изкочвал крака. Не отивай! Един ден началника дойде и заплатите ни. Плащат ни, Петре, вземи и заплатите на Георги Петков и му занеси. Защо? Като идеш, ще видиш.
Отивам, той плаче. Лежи на кровата и реве. Какво бе, Георги? Парализирах се. Тие японци ме оправиха. Труп не мога да мръзна. Ето ти иглообождане. И сега, като идват да ми ги рекламират, иглообождане. Майор Николов ми предлага да се занимавам с иглообождане. Ще ли да ми донесат литература от Руснаци, от Лазарев, от най-во... Ако, какво беше? Ако пресура и ако пресура. И викам, в момента имаше пък конгрес на точно тия ако пресури и ако пунктури в НДК-то. И аз бех вземал едно списание. И там един китайски професор по акупунктура се изказва и казва. Носат се разни легенди за акупресурата и акупунктурата. Всичко това са лъжи. Това оказва професор по акупунктура. Може да помогнат нещо на мигрена, на главоболие, на неразположение, на некое такова. Но да лекуват рак, да лекуват диабет, това са лъжи. И аз му го казвам. И майор Николов казва, а, той като е професор, там много знае. И викам, ти повече ли знаеш от него? Той е китайски професор. Дошъл е да каже на хората, не се заблуждавайте, взимайте мерки за здравето. Обаче маса хора, християни, си го практикуват. Нали, Пламен? Има точки долу на крака. Натискаш тука, там, тука и вече оздравяваш. Абе, нема да оздравееш, бе. Защо? Защото трябва да махнеш не точките на крака си там и да си очистиш крака, а греха да го махнеш от тебе и тогава оздравяваш. Запомнете, няма друга причина за смърт, освен греха. Нема друга причина. Ако не грешиме, какво стане? Нема да умреме. Обаче ние грешим и оттам ни идват проблеми. И така, докъде стигнахме? Валентина, Господ да я смири. Нема да се оправи, докато не се смири. Много знае, чела книги, натрупала такива купища книги за бизнеса, за не знам какво. Ние сме съгласни, работете, бизнес е България като някаква черна дума. Тя не е черна, тя значи труд, значи работа. Работете, Господ каза, работете и Бог ще благослови труда ви. Ама да спечелиш милионите от лотарията, нема как да стане. Нема, ако си християнин. Може да спечелиш, ако сключиш договор с дявола и тогава ще познаеш. За Анелия на сестра Снежана. Тя не идва между нас, защото Снежана е страх да остане сама. Нека се молим за това момиче Господ да го докосне и да го освободи. За Кристина, на сестра Розалия. За Емилия и Кристина, вързани от дух на шизофрения. За Николай, Господ да го освободи и Цецка, Николай да го освободи от притеснението, да може. Познавам една сестра, която ми се обади вчера ли беше, или оне ден, много притеснителна и много радостна, че като е седела на спирката, се е заговорила с една жена и почнали да си говорят, ти се разделили, да сме живи и здрави, пак да се видим, всичко хубаво. После отишла там, пак заговорила с друг човек и толкова радостна, че ами вика, аз вече мога да говоря с хората. Ами можеш да говориш, бе, говори, отпусни се. И тая жена вика на спирката и тя доволна, и аз съм доволна. А иначе вика ме беше страх да контактувам с хората и ме е страх да заговоря с хората. Така и Николай, отпусни се, не се притеснавай. Бог да го освободи от това притеснение. А Цецка да изцери косата, главата и съвършено изцерени. За сестра Красимира, алкохола и цигарите. Демон. Демон е алкохола, демон и цигарите.
има един брат Мел, Бог го употребява от Индонезия и Бог му казва, докато има алкохол в къщата ти, не могат да те употребят. Може ли Бог да го употреби? Може. Може, ама иска алкохола да си свърли от дома. Димитър работеше в телевизията. Алкохолик. Молил се, Господи, моля ти се, Господи, вика, денем и нощен към Бога. И Исус застанал пред него. И той, Господи, толкова съм радвам, благодаря ти, че на мене грешника се открива. Исус му каза, Димитре, ще направиш ли нещо за мен? Веднага, веднага, Господи. Шишето в хладилника с уиските да бъде изфърлено на буклук. О, Господи, не мога да го изфърля. Може ли, Господи, да дойде брат Петър да го изфърля? Петър, вярно. Може. И той се обажда. И ние отиваме спокойния брат Христо Петров. Е, хубаво, едно квадратно такова, пълно с уиски. И като го вземахме той, ама че го нищо вижда, ама разбира се бе, моето момче, ела да види, бам там от контейнера и заминаха уиските. Не може, защо не може? Защото е вързан. Какво е това? И свърли, очисти, също и цигарите. Държите си цигарите, пакети там дома и се молите Бог да ви изцели. Ами свърлете ги от домовете и смачките, намразете ги цигарите. Намразете го тоя алкохол. По-добре, нито капка, макар че доктор Чирков казва, питат го, може ли да пиеме за сърцето, той нали е специалист сърдечни болести. По-малко гроздова, може вика, но по една лъжица вечерно време преди лягане. По една лъжичка може, като лекарство, но по-добре не го пиете и като лъжичка, защото утре ще кажете, абе той Чирков казва една лъжичка, ама я да пина две лъжички. И после три лъжички, и после четири-пет лъжички и така на лъжички. Една страшна тингранка. Вижте сега. Наистина има хора, които Бог ги употребява. Наричат се назорей. Те не трябва да вкусват никакъв алкохол. Ни ракия, ни вино, никакъв алкохол. Обаче Исус направи водата на вино, Кана Гърле, за да отсрами там младоженците. И ако беше така, както проповядваме, че една чаша вино ще вкара в ада, той щеше ли да направи водата на вино и да ми каже, на, пийте отрова и заминайте за ада? Не е така. Това, че някой пил една чаша, знаете в притчи какво пише? Който е пред изпитание, дайте му сикер. А който е умъчнен, една чаша вино, за да забрави мъката. И обикновено това се прави в тая православната църква. След погребението на най-близките им дават, не навсекъде, но така е в моето село, им дават по една чаша вино, за да се отпуснат, за да не са напрегнати. Нали. И какво това? Една чаша вино. Ама пияниците няма да наследят небесното царство. Пияниците, алкохолиците и за това. Защо? Защото в тях има демон на алкохол. И този демон на алкохол, като си премине от тази земя, заминава заедно с него. И така, Доротея също за цигари и алкохол, Атанаска е парализирана, Патриков нема го тук, не го виждам, за Деси Наско и детенцето им в Германия, за Георги в Финландия, за Ина, за защита на семейството, за Деян има рак на кожата. Не е сина, е внук на сестра Димитринка. Динка и Димитър, нема я Динка. Димитър за освобождение от цигарите, Снежана. Има болки в коляното. Ива и Милко и деца Петър. Ц
Цветанка, сърцето и косата. Другата Цветанка. Димитър Ярчев, очите. Стоянка от Пловдив е натоварана. Соня, да се върне при майка си. Господ да го срещне, да го... Обаче, забравих да ви кажа, че има още един дявол. Парите. Какво говорихме там? А? Парите и сестрите, каза. Парите и сестрите. Обаче има още един дявол, много силен, който се нарича славата. Житейската слава. И Цонио е тръгнал по житейската слава. Много добър барабан. Друг е много добър музикант. Друг е много добър художник. Друг е много добър писател. Много добър и пътуват всички заедно. Защо? Защото това много добър трябва да бъде вътре, в църквата, не там в света. Добрият художник трябва да бъде в църквата, да изографисва църквите. Добрият музикант трябва да свири в църквата хвалението на хармонията и да прославя Бога, а не на рок-концертите. Ако свириш на рок-концертите, на кого свириш? Свириш на света. Така и за него. Ще се молим за малката Бойка, за защита. Тя се страхува, че ще вземат апартамента. Димитър е депресиран. В психиатрията е. От Добрич майка му се обади преди малко. Да се молим и за Димитър. Да се молим и за Калинка. От... Тук ли е Калинка? Тук е. За майка и Славка на... Какво става със Славка на Има? Ами сега са на поклонническо пътуване в Гърция. На метеорит. Да се върне жива и здрава. Милост Господи. За Петка от Добри за защита, тя счита, че и правят много магии. Но... Аз казвам, че трябва да си очисти къщата, да огледа дома си, защото магиите може да бъдат в една книга. В една книга, в която пишат лъжи и изопачават писанието. Както той е Любослав, дето ви пише за Святия Дух и казва, че Словото Божие не е така и че с Словото не може да се изрази това, което може да се изрази чрез музика. И че в небето апостол Павел не е чул думи, а е чул музики. И това е изопачаване на истината и когато тия книги седат в домовете ви, вие сте под проклятие. Ама той нали е пастир? Абе може да е пастир. Щом казва, че Божието Слово не е истина, какъв пастир е той? На кого служи той? Това е Божие Слово, излезло от устата на Бога. Не може да се променя. Страшно нещо е да се изопачава Словото на живия Бог. Страшно! И той пастир го изопачава. И сега казва, музиката заменя Словото. Как е заменя? Това не е верно. И да се молиме за Любослав, за изобличение и за освобождение. За освобождение подозира се, че да не говоря, но искам да ви кажа, че последни научават родителите. Обикновено за младежите последни научават родителите, че децата им почват да взимат наркотици. Последни! И те казват, моето дете не може да бъде, моя син не може, моята дъщеря не може. И не може, ама накрая става така, че... Добре, ако има някой да прослави Бога, имате думата, прославете Бога, малко са бележките, ще молим по-отделно за всеки ден. Няма. А, има. Кажи, сестра Сашка. Искам да благодаря на Господ. В понеделник ходихме с Сандра на контролни изследвания и туморните маркери са нула. Нула. Туморни клетки нула. Слава на Бога! Благодаря за слава Божия.
Слава на Бога! Тай Боже и други, които са същите проблеми, туморите да стават на нула. Друг има ли? Брат Христо. Когато каза какво пастер музиката заменя Словото, просто даде така мисъл. Музиката трябва да прослави Словото. Музиката трябва да прослави Словото. Така ти се казва. Да. Е, трябва, ама той мисли по друг начин. Вика, вие ще ми кажете, Бог е Словото, Словото е Бог. Ама не е така. Е, кой е верно? Кого да слушаме? Пастирите или Библията? Кто каза Библия? Запомнете го това. И славата от Беба, значи там отвърлиш, славата отвърлиш Бога. Началото беше Словото. И Словото беше. А той казва, в началото беше музиката. И Словото беше у Бога, и Бог беше Словото. И той пише отдолу, но това не е така. Е, на кого да вярвам? На него или на това нещо? И пише за Святия Дух. Много хубава работа. Внимайте с тези книги. Ето такива книги стоят по библиотеките. Те са писани от нов човек, са издадени от не знам кой. Немам нищо против. Там директора или издателя, много симпатичен той на Бети съпруга от Баптистката църква, издател. Обаче той издава и книгите на Банга, и книгите на Петър Дънов, и той си издател, и той си ги печати, и това си му е работата. Обаче и такива книги. И него не го интересува. Той издаде и моята книга там за големите заблуди. Той редактира и каза, има още много заблуди. Брат Петре, още много трябва да се пише за тия заблуди. Е, може, викам, ама не може 1000 страници. Това, ако изпълним, от тия заблуди да се пази. И така, огледайте домовете си. Прочетете тия книги, дето са в домовете. И ще видите вътре какво ще намерим. Ще видите, това се прави умишлено. Нася се отрова, духовно отрова от домовете на християни. Умишлено се. И лукавият да има база там и да каже, ето виж какво пише тук. Дали, ние сме свидетели, Панчо е свидетел. Хитър Петър, аз съм чел тая Хитър Петър. Като дете, нема такива гнусотии по адрес на Исус и по адрес на Дева Мария. Сега са го махнали умишлено това нещо и на децата. През ваканцията си купете книгата Хитър Петър и заквасете децата с тая мърсотия. И сестра Фиданка, нали, знаете за нея, Бог е освободил от цигарите, алкохола, от раз. И ние отиваме на гости там, болен съпруга, Тим ще взима една книга, отпара и вика, не мога да го чета, прочети го, само че не на глас. Прочети го, викам, сестро, виж какво пишете. Ау! И това ти седи в къща. Не знам, Панчо, изгорехте ли? Да, ами, просто така, изхвърлихте. А, изхвърлихте. Но има, това страшното е, че вече в учебниците, които трябва вече задължително да ги четат по тях, по литература, някакви дебелашки басни, как Дядо Господ и... И дявола се препира. Въртели, си хортували и си споразумявали, е такива дебелашки някакви басни, абсурдни такива идиотски, да не кажа идиотски такива. Ами казваш му, синко, това, това не го вярваш и не го приемаш. Да, да, това е ясно. И той дори се разгощава. Да. Ами книгата Декамерон и тя се учи. Ама какво
Декамерон. Да, и ги задължават да ги задължават. Казвам, в учебниците, например, старогръцки митове и легенди, това е нещо, което се изучава в учебниците. Трябва ли да свалим учебниците и да не ходят децата мобилни митове? Ама вие вярвате ли в тия богове? Не, ние не вярваме. Ама вие не вярвате, ама знаете ли колко българи има вярват на Диониси? Вие знаете ли какво стана в Ямбол там на Бакърджик? Ами знаете, ама знаете ли защо стана? Защото празнуваха празника на Диониси. И затова се изтрепаха там. Ема Диониси, ами ние на Диониси ли ще празнуваме? На децата им се казва, Бог казва, не ги споменавайте имената на тия богове. В дома на християнина да не се споменават имената. Зев, Юпитер, не знам как. Ама не, ние трябва да ги научим. Еми, научете ги, ама. Знаете ли какво трябва да кажеш, ученик, какво трябва да кажеш? Когато трябва да каже, го изпитват по тия. Това са богове, а ти на тия, тия, тия. Но те ли са богове, другари учители, господин учители, а това са бесове. Ама ти не си убеден, Костадин Бранков излиза на изпитам и казва, според идеалистическата философия Бог е сътворил, а според материалистическата Вселената се е само зародила и човек е произвел маймуната. А професора го пита. А според твоята философия, как е сътворен света и как е сътворен човека? Според моята философия, Бог е сътворил Вселената и Бог е сътворил човека. Колега, дай си бележничка. Двойка. Защо им пишеш двойка, като аз ти казвам какво говори идеалистическата философия и материалистическата? Аз знам и едното и другото. Защо ще ми пишеш двойка? Пишеш ми бележка на знанието, а не на убеждението. Не, ще ти пиша бележка за убеждението. Е, какви са тия професори? Антихристи! Антихристи това са! Обаче, ако децата са научени и казват, имаш един... Какви беха там? Антрополози ли какви беха? Австрийски, немски антрополози, това се учи сега в университета, в момента. Исус Христос имал брат-близнак. И когато го хванали, не хванали Исус, а хванали брат му. И го разпънали и после Исус се явил жив. И той е студент, един от студентите казва, така казва, еди кой си там, Калхоф ли, къв беше, но аз знам, че Исус нема близнаци, а е бил разпънат и е възкръснат. Ще ти пиша двойка, ще ми пишеш двойка, ама се качил на прозорица. Качил се на прозорица и казва, ако ми пишеш двойка, скачам от прозорица. И се дигна такъв скандал в университета. Накрая се оказа, че тая преподавателка е партийната секретарка на университета. Е, какво искаш от тия хора? Какво искаш? Това е действителен случай, аз го знам, говорил съм с студентите. Ще ми пишеш двойка. Аз ти казвам, че това е лъжа. Аз вярвам, че Исус е жив и че е възкръснал. Не, това е истината, е, че е имал брат-близнак. И сега, какво да правим, като... Това нещо трябва да случи в университета. Еми, отвърляш го. Отвърляш го. И затова е по-добре нищо да не знаеме от този университет, отколкото с многото си знание да се събудиме в ада. С многото си знание. Ето, с Патрико ходиме в среда при професори. И те философстват. Ама той им говори, така е сътворен, ама иначе, ама частицата, ама какво напърх, това частица, бе. Ама това са професори с титли, разберете ме. И като ги гледаш какви глупости говорят, да се фани за главата. Да се фани за главата.
Хората доказват, ето има геном, всеко растение, всеко тревичка, всеко семенце не може да се промени. Бог го е наредил така, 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 те философстват. Ама не, не, така, то така се е получило, па после се е придобило такъв геном, ама само и само да не го кажат, че Бог го е сътворил. Само да не го кажат. Бог не може да изцерява. Викам, на мене ли ще ми ги говорите, че Бог не може да изцерява? Когато аз съм видял с очите си изцерени болни от рак, от тумори, от какви ли, видял съм ги, тия хора болни, умират и след това са живи, и сега са живи някои от тях. Защо? Ами защото не искате да вкусите, не искате да опитате, да видите, че Господ е благ. Това е истината. Професори, един професор от Перник. Вижте и макала се. Абе, какво ми говориш, вика? Ти знаеш ли, че до къде е стигнала сега техниката? Техниката е стигнала до там, че ако слънцето угасне, ние учените може да си направим слънце. Е, викам, що може да си направите слънце, айде, чао, няма да се моля за тебе. Ама чакай, няма кога те чака. Какво верваш ти, професор? Ама какво се чудиме? Ние сега повечето от полковниците и тие от държавна сигурност станаха професори. Какво се чудиме? Добре, други нужди има ли? Няма. Може да се направи холограмен образ на Бога и да се проектира на небето. Това може да се направи, за да се излъжат хората. Да се помолим за моето изцеление. На костите и ставите. Изцелението на цецка. Кости краката. Да. Ставите. Да. Кости. Да. Казвай. Маре. Мария. За Яна. За? За Яна. Яна, дъщерята на Цицка. По-добре, но Господ даде пълна победа. Явно има демонично присъствие. Демонично присъствие в децата. Защото има нечестиви хора, магиосници, които се занимават с тази дейност и те пращат някакъв демон да удари бащата или майката, но вместо майката или бащата, то удар бебето и детето. Удра детето. Ето тук идваше човек от Бургаски, беше от Варна. И този човек носеше шапки на двамата му синове. И като се помолиме на шапките и ги помажеме, той си от тебе казва, синовете се оправи. Добре. Мине 2-3 месеца, те пак нещо се побъркват тия си. Той пак дойде с шапки. И накрая сестрата на жена му, казва, абе, правя му магия за смърт на тоя, а магията за смърт отива върху децата. Сестра на жена. Тия момчета са и племенници. Тя е Лиля. Какво е това? Та е оплатана от бесове тази. И след като призна, нали, че тя го прави, а демона отива върху децата, децата се оправиха. Защо го прави? Да го убие. Той да умре. Да умре, взете. Не знам защо. Може да е за имот, може де да ги знае за какво. Занимават се горко им на магиосниците. Ще горят в огън от той ден. Това е истината. Да не се мамят и да не се лъжат. Добре, има ли друг? А, извинай. За Кристина споменахте и се помолихте, но тя както се храни и ходи и тича по връща. И аз не знам, почна да се моля за да гоня дух на булимия. Булимия? Не знам дали е. Може и така да е. Но до 10-я месец, тя като се роди, до 10-я месец така хапни повърш, нещо и повръщаш. Демон на булимия. Нали? Знаете, такива ядат и после отиват и повръщат. Да. Това е демон. Кажи. Мария? Защото през нощта вика, а, от моето легло има гномчета, така казва.
Ромчета, видели Кърчук. Обазание, освещение на дома. Освещение на дома. Зимите са ученици и братите са някакъв. Ами да се изправим. Има ли други? Има го мисля тук. Йордан, ме го прескочи. Слава да бъде на името ти, Господи, благодарим ти, че си ни събрал Твоето име и ние вярваме, че ти си тук, посред нас. Алелуя. Молим те, опази ни да не се отклоняваме от Твоето Слово ни наляво, ни надясно. Господи, помогни ни да помним, че Твоето Слово е Бог, че Твоето Слово е закон, който не можеме да нарушаваме както си искаме. Амин. И нашето убеждение трябва да бъде според Твоето убеждение. Алелуя. И Твоето убеждение да стане наше убеждение. Слава да бъде на името Ти. Амин. Прости ни каквото сме Ти съгрешили, защото всеки ден в много неща съгрешаваме, в многото говорене, в многото мъдруване, грешиме, грешиме и на думи, и на дела. Молиме Те, бъди милостив към нас. Изпраща ни Твоята сила и благодат и чрез тая благодат ние да бъдем победители над греха. Алелуя! Молиме Те за брат Тодор, Господи, изцери го от инсулта. Амин. Ето Ти изцери, Господи, Твоя раб Румен. Амин. След такъв голям инсулт, нека и Тодор да бъде между изцерените. Амин. Защото Ти не гледаш на лице. Ние Те молиме за Русица, за пълно и царени и освобождени, за Бетина, ако е волята Ти да бъде приета и да учи медицина. Молиме Те за Екатерина, болна е от гоноартроза, артрит, и Те молиме да я изцериш, Душе Святи, със силата на изцерението в Исусото име, докосни се до колената й. Изцери колената й, Господи, помилвай я, мили се за нея, спаси душата й, прости греховете й, изцери и ставите й. Благодариме Ти, Господи. Милост, Господи, за синовете, за внуците, за снахите на сестра Мери, помилвай ги, привлечи ги към себе си, благослови ги с спасително покаяние и бъди с тях и помагай им в живота да благоуспяват. Молиме Те за дъщерята на сестра Мария, която е бременна в седмия месец, за успешно, леко раждане. Господи, никакво осложнение да няма да роди спокойно, здраво и чисто детенце. Алелуя! Молиме Те за сестра Здравка, Господи. Моля Те, изцери сърцето й, изцери слуха й, изцери целото й тяло. Господи, ако има в къщата си книги или други неща за изхвърляне, говори директно на сън в нощно видение, да се очисти дома и от всичко това, което е мерзост пред лицето Ти. Молиме Те за операцията на Колю, направили самобиопсия, ако е необходима операция, бъди с него. Молиме Те за сестра Кина, която е получила 3 пукнати ребра и лежи. Ребрата не могат да се гипсират, но можеш, Господи, да й помогнеш правилно да зараснат. Залепват се с лейкопласт. Да се молим за сестра Ценка, Меньеро синдром. Господи, изцери я напълно. Освободи от всяка заблуда и цари духа и душата и тялото.
Молиме те за Станислав и Огнян и Петър. Дай им дух на покаяние. Откри им се, Господи. Смили се на тях и чуй молитвите на сестра Мария. Милост за Румен, защити го и опази го. Благодариме ти, Господи, че извърши чудо от неговото изцерение. Няколко дни след инсулта той е съвършено здрав. Но го пази да не се отклонява нито наляво, нито надясно. Амин. Смили се за брат Васил. Помогни му, Господи, освободи го от всяка измама и всяка заблуда. Това образование, което е намаляло 50%, да изчезне от тялото му. Амин. Милост за Румяна, Господи, и цария, и цари, и унищожи раковите клетки, както сестра Сашка свидетелства, че ракови клетки нула. Амин. Молиме те и за другата Румяна, която е оперирана, Господи, операцията да бъде сполучлива. Амин. За съвършено и царени освобождение на сестра Елена. Милост за Павлинка, унищожи раковото образование на белия дроб. Милост за Добринка, която е на хемодиализа. Да, милост за Сами, унищожи това образование в мозъка му. Господи, смили се за брат Кънчо и за брат му, махно от торот, помилвай ги и цари вените артериите на Кънчо. Да, Господи. Молиме те за Елия, за Радостинка, за Роси Ганева. Молиме те за Емилия и за други сестри, които имат проблеми с щитовидната жлеза и цари ги, помилвай ги. Амин. И ако имат други проблеми, духовни, физически, цари ги, помилвай ги. Алилуя. Мило за Калинка от Балчик. Господи, и цари ставите и цари костите. Молиме те за мъжа Йосиф. Молиме те за дъщеря и за сина, който е в Германия. Алилуя. Молиме те за тази нейна сватя ли се казва, която занимава с магиосничество. Откри се да познае къде пътува с магиите си, къде ще се събуди в огненото езеро. Молиме те за Валентина. Господи, освободи от тия лъжливи учения. Тя се е затрупала с учене и учители на просперитета, нейното желание да стане милионерка е стигнала до нула. Затова те молим, Господи, дай да проумее, че тия учения са лъжи. Молиме те за Анелия, благослови това момиче, помилвай го, Господи. Ето тя идваше между нас, предлагаше хубави песни, пеехме заедно, сега е страх да дойде. Благослови Снежана, сили дай, мъдро си дай, как да бъде спечелена Анелия. Милост за Кристина, Господи, освободи от тая, ако има такава болемия, дух на болемия да напусне тялото й. Освободи Кристина. Дух на шизофрения напусни Емили и Кристина и отивай там, където Бог ти е приел място. Господи, помилвай Николай, освободи го, Господи, от притеснението и разреши неговите проблеми. Срещни го с подходяща другарка да създадат здраво християнско семейство. Милост за сестра Цецка и цари краката и цари тялото и премахни болките, въставите и съвършено здраве и царение на главата й. Милост за Красимира, освободи от алкохола и цигарите. Милост за Торотея, освободи от цигарите. Молим те за Атанаска, Господи, тя е налегло парализирана, смили се за нея. Милост за Деси и Наско в Германия и за детенцето им. Молиме ти за брат Джорджи в Финландия, пази го и помагай го. Милост за семейството на сестра Ина, спаси това семейство. Молиме ти за Деян, изгори раковите клетки по тялото на кожата и кожата на Деян. Милост за Гинка и за Димитър, освободи Димитър от цигарите. Докосни се до коляното на Снежина и цари коляното. Милост за Иван, за Милко, за Петър.
Изцели и помилвай ги. Милост за Цветанка, сърцето й, косата й и цели. Милост за Димитър Ярчев, Господи, смили се за него. Милост за Стоянко от Пловдив, освободи от натоварването. Господи, намери Цоню там, където е, освободи го. От робството на този свят. Покажи му бъдещето, вечността, колкото и да спечели, колкото и да се прослави в този свят, ако загуби душата си, какво го ползва? Моля те, говори му на сърцето, Господи, спаси душата му, благослови майка му и дай мир в душата й. Молиме те за този младеж от Добрич, Димитър. В момента в психиатрията, извади го там, заведи го при майка му, Господи, освободи го. Милост за сестра Калинка, и цари кръвта й, и цари сърцето й, и цари съвършено всички органи и системи в тялото й, за майки Славката молиме, и цари помилвай я, Господи, смили се за нея, и цари. Молиме те за Петка от Добрич, защити я от атаките на бесовете и на магиосниците. Смили се за Любослав, Господи, освободи го от робството на греха. Милост за сестра Теменушка и цария съвършено. Молиме те за Христо и за другите деца, пази ги от атаките на лукавия. Милост за Кирил, пази го, Господи, да не се отклони нито наляво, нито надясно. Молиме те за сестра Йоанна, изцери и премахни тия образования или отоци на щитовидната жлеза и щитовидната жлеза да заработи съвършено нормално. Благослови Димитър и Полина, Господи, да бъдат щастливо, благословено семейство. Молиме те и за други наши брати и сестри, които искат да създадат семейства, ти да ги срещнеш с твои дъщери, с твои синове. Молиме те и за другия Димитър, и за сестра Лилите, молиме, и тя е в окаяно състояние, освободи от тия лъжливи внушения на лукавия, че некои краде панталони и дрехи. Молиме те, мили сега от човек на човек, от сърце на сърце, от глава на глава. И изцерявай всяка болка и всяка немощ. Молиме те, Души Святи, със силата на изцерението, в името на Отца, Сина и Светия Дух, молиме те, изцерявай, премахвай главоболия. Изцерявай, премахвай, нормализирай зрение. Изцерявай уши. Изцерявай и възстановявай равновесието на хората. Изцерявай бели дробове. Изцерявай черни дробове. Изцерявай жлъчки. Изцерявай панкреаси. Изцерявай бъбреци. Добавяй камъни и каменно. Каменно песъчна болест, изцерявай, Господи, Твоите чуда. Изцерявай генетали, изцерявай стомаси, изцерявай храносмилателни системи, изцерявай кръвоносни системи, изцерявай сърца, алилуя, изцерявай далаци, изцерявай колена, изцерявай артрити, изцерявай кости, изцерявай стави. Алилуя! Алилуя! Слава да бъде на името ти! Изцерявай, Господи! Дископати! И вцерявай всяка болест и всяка немощ от твоя народ. Молиме те също така за демоничните нападения, да, над сестри и братя. Амин. Моля те, бронирай ги, опази ги и защити ги по домовете им, по леглата им, освети домовете им, освети леглата им, очисти домовете им, освети домовете им,
домовете на християните да станат святи домове. И помогни на всички нас да очистим домовете си от всяка мерзост и от всяка гносота. Слава да бъде на името Ти! Халилуя! Слава да бъде на името Ти! Господи, милост! Милост за нашия народ! Милост за България! Милост, Господи, за църквите! Милост за Твоите чуда по църквите! Опази ги от лъжи учители! Разкривай! Вълците облечени в овчи кожи, които мамят народа ни! Помилвай ни и благослови ни, Господи! Сине Давидо, смили се над нас! Милост, Господи, за тежко болните, които са по болничните легла и пъскат и викат за помощ. Побърза им на помощ! Милост, Господи, за домовете и роднините ни! Привлечи ги към себе си, прибавяй ги към спасяващите се! Благодариме Ти, славиме Ти и Те величаваме, свята Троица, един Бог в три лица, и сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим, и като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на наши длъжници, и не ни въведе в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен със Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе до небесата и се въплъти от Дух Светия и Дева Мария и стана човек и бе разнан за нас при Понтия Пилата и страдан и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и в Дух Свети Господа животворящия, който от Отца изхожда, Комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, и изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Хайде, Панчо, помни. Господи Исусе Христе, Ти, който си един Бог в три лица, Отец, Син и Дух Святи, присъстваш тук на това събрание между нас, които се молим за нашите трудности, проблеми, затруднения, неверие. Господи, молим Ти се сега пред тези грехи на тежко болните хора, които не могат да са между нас. Знаем, че само Ти можеш да ги изцериш. Ти правиш всичко. За Тебе всичко е възможно, а за нас не всичко е възможно. Затова обаче ние имаме вяра, че тези хора, както и ние, можем да бъдем духовно и физически изцерени. Амин. Затова бъди в този момент с нас,
както и Твоите ангели и ни помогни да получим достатъчно увереност и да видим примера на изцелението за много хора. Да дойдат тези болни хора и да свидетелстват изцелени от Тебе, Господи, не от някой друг. Сега помажи с огнено помазание тези дрехи, когато бъдат положени върху телата им, тези хора с вярата си да бъдат изцелени. Благодарим Ти за всичко от сега и до века. Амин. Амин. Забрах Кънчо, да ви така още в началото на вашето послание, което говорите. Кънчо, да очисти езика си. Той ни слуша, чуе. В началото говорих за, може да по-скоро, за колената. Колената. Може да... Голна разтрога. Виждаме какво кръст тук, само че едното как да бъде да бъде. За колената, ме запомни ти ли? Ама не се чува. А, тук една сестра предлага за колената. Да. Началото на молитва. Ами да погледне на кръста Христов, че той е страдал там. За да не страда тя, но тя трябва да го повярва. Че той е страдал вместо нея, да го повярва, защото ако не го вярва, няма да става. Нали? Той пострада заради нашите беше наранен, заради нашите болести и страдания. Тогава може да получи изцеление. Нали? По друг начин няма изцеление. Кръста беше нещо особено. Нали? Божият църква има около кръста един такъв огън обикая. А тук действието на Святия Дух. Да, но тук не беше огън, а беше нещо като плава. Сламено, да, сламено въже би го казал. Е така. Сламено въже би го обяснил. Нещо такова около кръста се беше завъртено. Трябва да повярва, че не е обречена, защото може би лекарите казват, то тия колена, каквото има да патиш. После се моли за ребрата на някаква сестра. Мисля, че... Три спукани ребра. На Йосиф ли ги знам? Не. Значи... По-скоро го чух кремвейши. Но видях, така е един кремвейш. Цел един от, като отрезан. Кремвейши. Не знам. Тъй дали има месо, не знам. Нищо няма в кръмевщите. Има и на абсолютно. За брат Васил, брат Петре, виждам снопа, така, мисля, че е голям букет с много цветя, обаче не е върху цветята насочен погледа. Е, тази панделка там, дето е вързана долу на тази. Да? Е, такова нещо вързано, виждам една така панделка, хубаво бяло синьо, така на сини цвета, красива, хубава панделка, вързана, вързава това сноп. Не знам какво означава. Цветята са добри дела, може би да разчита на добрите дела. Ама букета беше като че ли полувекнали тия цветя, а пък панделката беше по-глед върху панделката. Освен да очаква добър край. Така. Калинка обаче не мога, не разбра коя калинка беше. Калинка, ето е. Не, мисля, че не е за тази сестра. Може би е за другата калинка. Виждам, брат Петре, един шубър, ама не го виждам така, а го виждам така вертикално изправен, като в сянка. Но знам, че е шубър, отворен така. Шубър, шубър, замерен. За булимията спомена, освен сестрата и някакво друго, ясно виждам тела на мрежа, такава даже е лъскава, а обаче между два такова мрежата е пробита, скъсена и е къса нещо много интересно, свръхестествено, някакъв храст с такива дребли трънки, той е скъсал мрежата. Черни, ето е такива... Е, дай Боже, тия молитви да са и да бъде освободена, тя е вързана, пленница. И
И кога спомена, сега пише по-ясно нещо, после ще го, като го разчита, ще го кажа. Но като каза, изцелявай, това и сега направо идва благодат, благодат, благодат. Прекъснато. Изцелява, щом има вяра, изцелява. Аз не знаех какво е това благодат, нали, ти им предлагай даде, но аз пошлях Господ да го почувствам и ми топли, приятно, и слиза нагоре. Долу. Сила. И имам за... Не, заслужена сила, не заслужена сила. За мен имам хост да го кажа. Не заслужена радост. За бременността на дъщерята на сестра Мария виждам една жена облечена в бяла дреха, държи бебе, половито бебе. Ще бъде сполучливо. Раждан. Така. За сестрите, които имат проблеми с щитовидните жлези, виждам тъмен вентилатор, такъв настойка вентилатор, голям, висок, обаче върти по-бавно. Не върти в пълни обороти. Леко проветряване. За Димитър с инсулт и диабет, значи виждам с точна вяра в туалетната казанчето е горе, ми се струва, доколкото си спомням. Тук виждам една стена, която е мухлясава. И такова казанче с бяла връвчица. Връвчица виждам за брат Димитър. Не знам какво ще рече. Казанчето, нали, очиства мърсотия. Ами нещо има подделителната система, може да има проблеми. Добре си. За Валентина. Значи виждам американски джип. Нов американски джип. За Анелия виждам кукла от кукления театър, такова някакво момченце с панталонки, с презрамки, с шапчица отгоре, ама това е кукла. Платнена кукла. Лъжи в дух я пазарен. За Николай притеснение. Виждам провъгълна торта и сега има едни модерни такива фойерверки, които като се сложат и се запалят и те хвърлят на крик нагоре. Какво значи? Трябва да празнува, да не се притеснява. Трябва да празнува на празниците, кой бе да се притеснява. За сестрата с гонартрозата изповед по мирния договор. За здравка и старение на сърцето чувам пак така тиктакане на секундарник, но равномерно тиктакане. Ами трябва почивка, сърцето не е само... Трябва работа, трябва движение, но трябва и почивка. За сестрата с мениерния синдром виждам в някои анатомични зали и някъде друга да има направени едни скелети, изцяло изградени скелети на стойка са закачени. Това виждам за нея. А по Римира майки? Кое? Това е на по Римира майки, по Римира тук. Да, да. Отиде си. Да. За Анелия пак виждам. Конник, който е с кълбойска шапка, го опир. Коня е кафяв обаче. И шапката е кафява. Еми под влияние на някакъв дух. Коня е сила, дух някакъв, който е владее. Може би и дава сила. А тя се отказва да яде. Така, за Доротея и Красимира. Безволевост. Безволевост. За Цоня.
Да, тези думи много ясно ги чух, просто със сила. Пътува към Ада. Соню? Да. Леле. Това го чух съвсем ясно, просто като сякаш програмира. Славата, славата за тази води, славата. За сестра Петка, освобождаване от робството на греха. Виждам една двойка фигуристи. Мъж черен костюм и жена с бял костюм играят фигурно паралелен. За тежко болните. Значи върви линейка, обаче без светещ буркан и без сирен. Това е. За тежко болните ще има. Има надежда. Има да. Бог ще прати. Не са толкова тежко болни. Не са спешни случаи, може би. Най-спешни. Беше за освобождение на робството от греха. Бяхте се страха в края на робството от греха. И виждам една гъба, така средно голяма гъба, разрезана така. Светло кафява гъба. Не знам дали е отробно гъбата, дали е ядлива. А, и още едно. Ами, греха е отровен. Очистване на домовете на християните от фалшиви неща. Виждам една жена да държи тесте карти, което е разбиното. Не играйте на карти, очистете домовете си. И за мен се отнася и за вас умна. Натрупал съм си с такива брошури, книги, като почна да чета и стигам до убеждение, че трябва да го хвърля. Говори си за Бога, говори си за Бога и се изопачава словото. Това е много хитър номер на тяло. И ние мислим, що пише за Бога, значи истина, а то не е. Брат Димитре, заповядай. О, тишина. Молим за тишина. Има един стих от един пророк, няма да ги кажа къде, там казва: мъкни пред него цяла земя, Господ е в своя храм, но ние не мълчим в храмът. Значи правите си заключение какво трябва да бъде нашето поведение, като влезем в храма. Ние поначало дигаме шум вътре, защото смятаме, че другите трябва да ни слушат. Мъкни пред него цяла земя, Господ е в святе си храм. Ще продължим нашите размишления. Откровение, глава 6, от 9 до 17 стих. Ако не искате да служите, може да си отидете, но не сте задължени да служите, да седите тук. Никой не ви задължава. Вижте, всичко това, което правим ние в Божия дом, в църквата, е по наше желание. Никой не ни задължава с нищо. Но щом влезем вътре, трябва да пазим благоговейно мълчение, че сме в присъствието на Всевъзходящия Бог. Не искате да служите, вратата е отворена. Никой не ви задължава. Никой не ни задължава да вършим добро. Никой не ни задължава да вършим зло. Може да вършим всичко. Искаш да отидеш в Ада, ами отивай, никой не те спира. Искаш да отидеш в Бела, никой не те спира. Но Господ предупреждава, че пътят в грехът води в погибел. Но не иска да отидеш там, но като искаш, може да си вървиш, никой не те спира. Господ не спира абсолютно никой с нищо. Той предлага нещата. Казва, елате.
Не казва, ще ви заставя да дойдете. Казва, елате. Искаш, ще отиваш. Не искаш, не отиваш. Така че, ние вършим от добро вътрешно убеждение. Това трябва да го направя. Ама не, че ме задължава някой, а Господ обича това нещо. Аз обичам Господ. Искам да върши това, което Той обича. Бог да ни благослови. И сега много се радвам, че сме заедно. И когато отвори петият печат, видях под алтаря душите на онези, които са били заклани за Божието Слово и за свидетелството, което опазиха. И те викаха с висок глас, казвайки: до кога, Господи, свети и праведни, ще съдиш и въздадеш на човеците на земята за нашата кръв и на всеки от тях се даде една бяла дреха и рече им се да си починат още малко време, докато се допълни числото и на свидетелите, служителите им, на братята им, от които щяха да дойдат убити като тях. И видях, когато отвори шестият печат, че стана голямо похластане, слънцето почерня като козинево вратище и цялата луна стана като кръв, небесите звезди паднаха на земята, като когато смоковница, разхластана от силен вятър, мята неоздравите си смокини. Небето биде преместено като свитък, който се свива, и всичките планини и острови се вдигнаха от местата си. Земните царе и големците и хилядниците, богатите и силните, и всеки роб и всеки свободен се скриха в пещерите и между скалите на планините, и казваха на пълните и на скрите: паднете върху нас и скрите ни от лицето на седещият на престола. И от гнева на Агнето, защото е дошъл великият ден на техния гняв, и кой може да устои. Амин. Баща наш небесен, сърдечно сме ти благодарни за тази възможност, която ни даваш да се събираме, да се получаваме от Твоето Слово. Моля ти се, ръководи нашите размишления, онова, което научим от Твоето Слово, да ни даваш мъдрост и сила на Твоя Дух, за да можем да го вършим в нашия живот, защото Твоето Слово, това е Твоята воля, и Ти очакваш от нас, като Твои синове и дъщери, да вършим волята Ти. И това е нашето желание. И затова ни Ти се молим, Отче благи, ръководи ни чрез Духа Си.
и нашия живот да бъде едно свидетелство за това, че ти си ни извлекал от тинята на греха и ще ни въвел в Твоето царство на светлина, на радост, на мир. Благодарим Ти за всичко. Молим Ти се да благословиш всеки един от нас. Според Твоята милост, според Твоята благост, според Твоята благодат. Идваме в Твоя дом такива, каквито сме. Ти ни познаваш по-добре. Но идваме в името на Твоя възлюбен Син. И вярваме, че Той умрял на Голготския кръст за нашите грехове, за нашите престъпления. Той прилива кръвта среди нас, но възкръсна за нашето оправдание, възнесе в слава и цървото вестни векове. И затова ни ти се бъде в Неговото име, да ни ръководиш духът си, да ни съхраняваш и всичко това, което вършим в нашия живот, да бъде за прослава на Твоето име. Това моли в Неговото име. Амин. Какво ви интересува сега? Не, на вас нищо не мога да те чуваме. Не, аз ще учим, че някой говори нещо, да, какво иска да. Като отвори петият печат, апостол Йоан е вече в Божия храм. Пред алтара е агнето, като захла. Бог вижда пред себе си винаги страдащият Негов Син, който пролива кръвта си за греховете на човеците. И какво е друго виждам? Имам нужда. Като имаш нужда, послеш и час. Не, стой вънка, ако имаш нужда, чакай. Като свършим тогава, какво искате да прекъсвате всичко? Вие искате, че вие сте центърът, трябва да се грижиме само за вас. Ами ние сме другите. Ние сме в Божието присъствие. Да се молите върху мене, да се молите. Моля? Да се молите върху мене. Еми хубаво. Тук до сега как те сте, нали се молихме до сега? Къде бяхте вие? Отзад бях. Ами за кого се молихме? Нали за всички? Искам да имам едно момченце. И какво? Те си значи специално. Другите църквата не са. Те се молят за всички, но ако тебе не се помолят за тебе, значи няма да стане. Значи ви не вярвате в църквата. Аз вярвам Бога. Еми, като вярваш в Бога, той слуша молитвата ни. Май да го обичаш. Но имаш Бог, ма би тръмозима. Ходи в главата ми, но имаш. Еми, моли си ти самия. Ти молиш ли се? Еми, това е Господ ще благослови. Нека трябва да оправим нашите отношения с Бога. Бог не е момче, който върши всичко това, което ни покажем и е длъжен да отговаря на това, което ние искаме от Него. Няма такъв Бог. Аз такъв Бог не познава. Богът в Библията е съвършеният, всемогъщият, от когото иска да се боим от Него, да се страхуваме да не вършим нещо, което Той не одобрява. Да се боим от Бога. Нещо няма да ни накаже. Той не обича, но иска да го слушаме. То не значи, че аз като се влезла в църквата, всички трябва да слушат онова, което аз казвам. Или Господ е длъжен да отговори онова, което аз искам. Няма такъв Бог. Няма такъв. Бог действа според Твоята благост, според Твоята милост, според Твоята благодат, но Той е суверенен Господар. Никой с нищо не може да го задължи. И не е отговорен абсолютно пред никого. Но няма молитва не чута. Това е нашият Бог. Аз има една руба, един отдъл в вестник Зорица, която Бог не слуша. Няма такъв Бог.
има една книга издадена «Бог с изтучен звук» и се разпространява. Няма нечута молитва. Искам да го запомня. Няма нечута молитва. Защо? Ами Бог слуша всичко. Вие искате да кажете, че Той не мой, не ни слуша. Няма такъв Бог. И сега не слуша. И слуша онова, което ни казва, ама нещо по... И не знам какво е в сърцето, но и Той го знае. Той го знае. Може да не сме го изказали с устата, ама Той го знае какво се помисли в сърцето си. Какво казва псалмопевецът в 19-ти псалом? Думите на устата ми и размисленията на сърцето ми какво да бъдат? Угодни пред Тебе. Това е което Бог иска от нас. Няма нечута молитва и няма неотговорена молитва. Но ние смятаме, че е отговорена молитва, която е отговорена по нашето желание и по нашето викане. Няма такъв Бог, обаче. Не е такъв нашият Бог. Той е суверенен господар. Как да ви го обясням? Вижте, всички тези сте запознати с фаровете, светофарове. Какво има? Зелена светлина, жълта светлина и червена светлина. Зелена светлина – свободно вървиш. Жълта светлина – чакаш. Червена – забранено. Е същите действия Бог извършва към нашите молитви. Зелена светлина – приема се молитвата, отговаря се веднага и тика – слава на Бог, Бог ме чул. Ми той чува и другата молитва, която иска да чакаш. Чакай Господа. Така и съветва псалмопевец. Значи жълта светлина. Чакаш Господ. Ама трябва да направиш нещо. Като правиш нещо, ти не знаеш какво да правиш. И тогава объркаш нещата. Ама трябва да направиш. Еми не знаеш какво да правиш. Чакаш Господ. Така и съветва псалмопевец. Чакай Господ. Червена светлина. Отказва се. И това е отговор. Ама аз не съм съгласен с този отговор и затова Бог ме не чува. Няма такова нещо. Бог отказва молитвата. Той е суверен. Той казва, че не ти трябва. За кого искаш? Да се покажеш пред хората. Е, виж, молих се, затова меко отговори. Е, няма такава да отговори. Защо? Че в книгата на пророк Исаия казва, няма да дам славата си на никого. Ние смятаме, че като се молим на Бога, ще задължим Бога да отговори нашите молитви. Ни после ще кажа, ние се молихме, затова и Господ каза, и Господ ни отговори. И готово. Значи ние се молихме и Господ задължен да ни отговори. И Той ни отговори. Няма такава отговор на молитва. Отказва се. И Бог научи людите, най-големите Негови апостоли, на послушание. На послушание. Да слушат онова, което Бог казва. И това, което Той решава. Какво казва апостол Павел? Три пъти се молих. Ами защо? Господ казва, няма. Павел е повече нищо. Какво ще се молиш? Той казва, няма. Отговорът е не. Три пъти има, няма отговор. Защо? Господ отказва. Няма. Какво му казва на апостол Петър? Петър, застани за колиеш, няма Господи. И какъв е Господ? Пъти да не го слуши. Няма такъв Господ. Ти ще трябва да слуши. Бог иска да слушаме и онова, което ни казва, да го изпълнява. Но Той не е задължен да отговори според моето воле, според моите искане. Той не е задължен. Той отговаря на молитвата. Според твоята благост, според твоята милост, според твоята мъдрост, според твоята благодат, но Той отговаря. Той е суверен Господ. Това е нашият Бог. Няма нечута молитва, няма и неотговорена молитва. Няма такова нещо при Бога. Какво говори ангел Гавриил на Захария? Твоята молитва е чута. Значи не е чута. Твоята молитва е чута.
Отговорът се забавя. Година, две, 10, 20, 30 години минават. Отговора няма. Но молитвата е чута. Бог отговаря на своето време. Затова това е нашият Бог. Но пророкът казва да мъкне пред него цяла земя. Господ е в свят и си храм. Като влезеш в този храм тук, Господ е тук. Той е тук. Не само слуша онова, което ми казвам, но и знае какво е в сърцето ни. Това е нашият Бог. И благоволява да ни приема. Въпреки всичко. Въпреки нашето непослушание. И тук сега какво вика, какво вижда апостол Иоанн? Олтар. Върху него агнето като заклано. А под олтарен душите на убитите за Христос свидетели, които опазих свидетелство. Това е едно насърчение и утешение на църквата в първия век още. Има гонение. Йоанне, те са при мен под олтаре. Тук са тези свети, които са стояли в истината и са били свидетели. Им се дава една бяла дрех. Божието благословение и очистване, чистотата. Те са облечени в бели дрехи. Какво искате? Да дойде краят, да се въздаде, възмезде за тяхната кръв. И какво са? Душите на умрелите. Те са при Бога. Това са вярващите. И затова не приемайте лъжи учения, които са. Че душата си отива. Духът се прибира при Бога. Човекът, делото го зариваме в земята. Къде отива душата? Душите на свидетелите, на убитите. При Бога. Под олтар. Те са там. Това е. Какво представляваме ние? Това е проблемът за много вярващи и за много човеци. Какво представлявам аз? Какво представляваш? Една личност. Душата. Бог е стал личност. Колко души сме тук? Колко личност сме тук? Ние свързваме личността с душата, с живота. Колко души бяхте, вика? Ами колко лица са били там, колко са присъствали. А ние сме тази личност, която Господ е създал. Защо? И Той е личност. Той казва за себе, душата ми мрази това. Да душа е Бог? Не, но Той е личност. Той е създал човекът какво? По Негов образ и подобие. Личност. По Негов образ. Подобие. Бог е дух. Ние сме дух. Където е Божия дух, там е живот. Там е личността. Човешкият дух има тези две степени, които са вплетени. И третата част е нашето тяло, което е облечено, за да може да бъдем във връзка с този свят, в който Господ ни е поставил да го управляваме, да живеем и да го ръководим според Неговата воля. Какви са моите способности? Аз знам. Но аз мога да мисля, мога да разсъждавам, мога да преценявам, мога да мисля за Бога, мога да мисля за нещо, което е извън материал. Това е духът на човека. Но същевременно аз се грижа за тялото, грижа се за храната, грижа се за живота, това е душата. Но двете са сраснали така с тялото, че са нещо неразбираемо. Какво представляваме ние? Личност.
подобно на Бога. Бог е личност и аз съм личност. Ненарушима, неунищожима. Що? Що зададено от Бога. Бог е вечен. И ние сме вечно създадени, защото приличаме на Бога. Но не сме негово подобие. Какво е? Той е дух и аз съм дух. Това го определя Христос. Той дава разликата между телото и какво е Бога. Духът казва какво? Няма плът и кости. Духът няма. Значи ние сме подобни на на Бога. Приличаме на Него. Ние сме дух, но нямаме плът и кости. Но ние сме личност, която е въплътена чрез телото, да може да общуваме в този свят. Защото трябва да го управляваме и да ръководим този свят. И сега. Каква е нашата същност? Ние не знаем. Ние знаем способностите си. Можем да мислим, можем да разсъждаваме, можем да преценяваме, можем да одобряваме, можем да отричаме. Но какво представлявам аз самият? Какво е духът? Бог казва, че съм като Него. Образ и подобие Божие. Но връзката с телото, това е проблемът. И трудно разделение, сцепление. Духът и телото са в сцепление. Как да ви го обясням? Всички имате представа за стомана от бетона. Сега е модерно. Лее се навсякъде бетон и стомана, желязо вътре. Е, връзката между желязото и стоманата се казва сцепление. Те не могат да се разказват. За да извадим стоманата, какво трябва да направим? Да разбием бетона. Стоманата ще извадим, а бетона трябва да се... Е, за да излезе духът от телото, трябва да се раздружи телото. Е, това е смъртта. Телото трябва да се разруши. Но човекът не е създаден да бъде разрушен. И затова тук какво е тези ожидат? До кога ще чакаме? Какво чакате? Възкресението. Когато отново духът ще се съедини с телото, защото това е, което той създал Бог. Той създал тази личност, която е едновременно душевна, духовна и материална. Обаче възкресението вече става качествено подобряване, да го вземем този израз. Защото телото вече не става грешно, защото всичко, което е грешно, ще бъде унищожено. Защо? Защото е осквернено. В 15 глава, 15 стих, книгата Йов казва: и небесата не са чисти в очите му. На Бог. И тук какво чете? Небето избяга като свитък, спи се, изчезва. Хълмове, всичко изчезва. Апостол Павел Петър точно това говори. Стихиите на жежени ще се разрушат. Всичко ще изсезне това, което е отскърнено от грехът. Именно това е възкресението. Това е, което очакват тези души под алтаре. Кога ще стане това нещо? За това възкресение пише апостол Павел, 8 глава, посланието към Римните. Ще ги обръча точно, за да видим какво става. Това е един славен завършек на човешката история. С едно общо обновление на всичко. Тогава ще бъдем осиновени.
Сега сме спасени от грехът чрез жертвата на Господ Исус Христос. Ама не сме като Божият Син, защото Той е възкръснал, а ние сме възкръснали още. А трябва да ставим като Него. И това апостол каза, четен 8 глава, Римеите, 21-2 стих, мисля, че беше. Един държествен момент, който се участва, очаква от, не само от нас, от цялата Вселена, от всичко онова, което Господ е създал, а е било поскърнено от грехът и Никитем. И не то само, но и ние, които имаме духа в начатък, и сами ние въздишиме в себе си и ожидаме усиновението си, си реч изкупването на нашето тяло. Защото с тая надежда ние се спасихме, а надеждата, която се вижда изпълнена, не е вече надежда. Защото кой би се надевал за това, което вижда. Цялото творение очаква този тържествен момент, когато ще настане обновяването на всичко. И затова тези под алтара казва, кога е Господ? До кога ще чакам? Човекът очаква, ожида това изкупление да стане нашето усиновение. И тогава ще пречиме наистина на възкръсналият Господ Исус Христос. Защото ни четем в посланието към Филипяните, 3 глава, казва, че ще имаме славно тяло, прославено тяло, както Христовото тяло. Тогава ще станем наистина синове и дъщери Божи, защото Исус Христос, Божият Син, след възкръсението ще бъдем същите като Него, получили това славно тяло. И така, смъртта е разкъсване връзката между телото и духът. Телото трябва да бъде унищожено, очистено от грехът и трябва наново да имаме творчество, което става именно при това възкресение. И затова апостол Павел казва, една тайна ви казвам, има тайни в църквата. И тая тайна, не всички ще умрем, но всички ще възкръснем, ще се изменим. Умрете и те ще възкръснат. И ние, ако е щел Господ да останем до Негото идване, ще се изменим. Именно това изменение е тържественият момент, който тези свети очакват. Цялото създание вика ожида. Това е момент, когато Божите синове ще се прославят. И цялото създание ще влезе в тази слава. То ожида, защо грехът увреди всичко. Но Христос възстанови всичко. Има моменти, които Той си изпълнява едно след друго. И това момента, когато нечестивите ще получат своето осъждение. И това е шестият печат, когато Господ открива шестият печат. Какво зло става? Става космически изменения. Слънцето потъмнява. Апостолът използва фигури от живота, като коза и няма вратище. Имате ли представа това нещо? Виждате ли сте
ko si njave vratišta. Някои стари дрехи има от овчарите, са семолуци, те са от козина, защото козината не попива. Тя в дъждът, който вари в козиново емолук, не попива, а се от царата, от страна, но той е винаги в тъмен свят. Казва, слънцето стана като това вретище, потъмнява, луната сменя цвета си и всичко почва да се зврумолясва. И какво казва? Великият ден на Божия гняв, на Божия това. Никъде не може да се скриеш. Ето това, което ни обрисува апостол Йоан. Търсят пещери, търсят ровове да се скрият, искат да бъдат затрупани, да може да се спасят от този Божий гняв. Къде ще отидеш? Какво казва псалмопевецът в 139-ти псалом? Къде да отида от твоя дух? Къде? Няма къде. Но има момент, който трябва да понесеш наказанието. Както тези очидат изпълнение на Божието обещание да станат подобни на Христос, да влезат в Неговата слава, така тези ще понесат осъждението си. Това е, което откриваме в шестия печат. Бог нанася осъждение на нечестивите. Но правдите, които са пострадали или които ще пострадат, защото след откровение написа, много люди са пострадали. И в края на 20 век, знаете какво съобщават тези местни модерни, сега се правят проучвания, че от 19 век, 20 век, повече християни и светии са загинали, отколкото от началото на века, започване на християнството до 20 век. Последните два века повече мъченици има християни, посечени заради вярата, отколкото през тези 18 века. Това е което става в света. Защо? Две неща, които трябва да разберем. Светът ни мрази, Сатана иска да ни унищожи, а Господ ни защитава. И ние виждаме, че всеки получава онова, което заслужава. Или и се изпълнява онова, което Христос казва в Евангелието от Йоан, 5 глава. Едни ще възкръснат за какво? За вечен живот, а други за вечно осъждение. Къде сме ние? В царството? Ожидаме ли това възкресение, очакване, прославянето на светиите? Те го победиха, ще стигнем до това 12 глава по откровение. Чрез своето свидетелство побеждаваме дявола, побеждаваме се. Защо? Не щадеха живота си, а свидетелствува за Христос. Бог да ни благослови. Да ожидаме това е славно възкресение, което ще възстанови всичко, което е увредил грехът. И сега се води битката именно това. Бог възстановява всичко това, което е вредено от греха. А ти си влезъл в Неговото царство и участваш в тази битка да се възстанови онова, което е вредено. Защо? Ми той и за това дошъл. Да възвърне онова, което грехът
чрез предателството на човеци и е дадено да владее в този свят. Ние сме заедно с този първият конник, първият приятел, излезе побеждаваш да победи. Това са християните. Побеждават и ще победят. Бог да ни благослови. Амин. Баща наш Небесен, сърдечно сме ти благодарни за всичката твоя благост, милост и за великата твоя победа, която си нанесла в този свят. И сега ти благодарим за всичко и ти се молим, че е твоята благодат да дадеш в сърцата на твоите люди, за да се прославиш чрез живота. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението, ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица да бъде с всички нас, с домовете ни, с четата ни, с църквата си на това място, с Христовата църква по целия свят, сега и през вековете на века. Амин.